Vocês proivem tudo pouco. Господи, събрали сме в Твоето свято име. Благодарим Ти, че ни даде живот и здраве и ни подаряваш и днешния ден, и ни подаряваш време да се събираме, да се молиме, да Те славиме, да Ти благодариме, защото виждаме, че по света има места, където нашите брата и сестри ги избиват. Вече настанало време на скърб. Ние Те молиме за тези семейства, за тези домове, за тези църкви, да им дадеш двойна, тройна и стократна благодат, да устояват верни до край, да опазят вярата и да наследят вечния живот. Помогни ни и нас, на нас, да опазим вярата си до край. Господи, молиме Те да ни дадеш благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Давай ни благодат за изпълнение на Твоето Слово, защото ако не го изпълняваме, ще бъдем безплодни, празни. И затова Те молиме, Господи, каквото и да правиме, подкарай ни да го правиме чрез Твоята благодат и чрез Твоята сила. Между нас има хора, които са болни, които страдат. Ние Те молиме тези хора да ги докоснеш с Твоята изцелителна сила, да ги превдигнеш, да ги укрепиш, да ги цариш. Смили се за тия люди, Господи, помилвай ги, които се обадиха преди малко. И аз Те моля за тях да ги докоснеш там, където са. Молиме Те за Атанас от Казанлък, който е с тумор в черния дроб. Ти си мощен и силен, предстои му операция във военната болница. Господи, лекарите го предупреждават, че не могат да му гарантират, но само Ти можеш да дадеш гаранция. Молиме Те, този човек се кае, вярва в Тебе, изповяда вяра и в възкресението Ти. Смили се за него, помилвай ги, удължи живота му, като и цари в черния му дроб. Молиме Те за Здравко от Водонец, сирак, кръгъл сирак, изоставен. Ходи бос сега по улиците, психично болен. Господи, промисли за Здравко. Молиме Те за сестра Вяра, която в момента е с болки в костите. Докосни сестра Вяра и цари, Господи, не знаеме проблемите, откъде идват тия болки. Молиме Те за сестра Полина, за изцери щитовидната жлеза и другите проблеми, които поставя пред църквата. Молиме Те за Наташа, за Симеонка и за Елия, също проблеми на щитовидната жлеза. Молиме Те за Бойка, която е в Германия, придружавай, помагай, ръководи я, пази я. Молиме Те за Лео, Германия, болен от диабет. Мамри демона на диабет и развържи го, изцери го, Господи. Милост за Стайко, изцери крака му, ако има диабет, изцери го, Господи, и помилвай го. Милост, Господи, за Николай, дай съвършено изцерение от амфетамините, да няма и мисъл за наркотици. Молиме Те, Господи, за Кристина, освободи Кристина, изцери я и да настане мир и в нейния дом. Молиме Те за сестра Здравка, съвършено здраве и царение на кости стави, премахни главоболието, милост за Йонка, спаси и царя, помилвай я, Господи. Молиме Те за Красимир и цари го, помилвай го. Молиме Те за Любомила и царя и помилвай я. Милост за Ели, промисли за работа, Господи. Мили се за нас грешните, помилвени, опазини. Молиме Те за този наш брат, който има проблеми със здравето. Господи, отвори врата пред него за изцерени. Душе святи и със силата на изцеренето в Исусовото име изцери този наш брат и зарадвай го със здраве и изцерение. Докарай Васил, Господи, до покаяние. Сили му дай да се откаже от алкохола.
милост за Боримира и децата й. Упази ги, Господи, милост, Господи, за сестра Цветанка от Банки. Казва, че е съсипана, дъщеря и Виолета има проблеми в работата, сина и Лазар. Има сърдечни оплаквания. Господи, срещни ги и подари им спасително покаяние. Молим те за Светелина, за Йордан и цари Йордан, Господи, да може да ходи. И те заедно с той, с дъщерите си и съпругата си, да ги виждаме между нас. Молим те за сина на сестра Лидия, за съвършено и царение. Молете се за тази сестра, която молиме те за сестрата, която минава през много големи изпитания. Ти знаеш какъв е проблема. Господи, молиме те за това семейство, което е под натиск. Не знаеме какъв е този натиск, но ти го знаеш, Господи. Тук е една сестра, ни цитира 148 псалом. Ние не сме вече чужди, пришълци сме, съграждани на света и членове на Божието семейство, писаните също така 2.19. Господи, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни, помагай ни, помогни ни с пълна сериозност да гледаме на Божието Слово, на това служение, на отношението ни към Тебе, на изповядването на вярата ни, за да не ни заплете лукавия. Господи, все повече и повече атаки има, както от интернет, както от различни учители, фалшиви учители, лъжливи учители, бълват различни ереси и атакуват. Умовете на Твоите чада, Господи, бронирай, пази Твоите деца от фалшивите учения, от измамите на Сатана, от хитростите на лукавия, от хитростите на духа на този свят. Господи, опази ни, в Твоите ръце си оставаме и Те молиме. Благослови ни и пази ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, привличи ги към себе си. Помагай им, Господи, слава да бъде на името Ти. Амин. Имаше няколко видени. И терения на болните. Една моторница бяла върви по един водоем с бърза скорост. Болните, които искат да получат и царение, да не забравят домашната си църква, не да решитат само тук на това събрание, дома да се молят, да викат. Една сестра ми се обади от Балчик, тя скоро повярва, повярвала е чрез интернет, нашите предавания. Видяхме се само един път в Гецово, когато се находихме, молихме се за нея. И тя казва, 3 години плача пред Бога. Сълзи. Сега са пълна с радост. Ликувам от радост, пея, скачам, рипам и се радвам на мир и радост в дома ми, в дъщеря ми и в целия ми дом. Господ е верен, ама трябва малко да се доближим до Него, не да лежим и да чакаме и Той да ни търси. Ние да го потърсим. Кажи, Той. Човек с рак, който е на черния дроб, виждам един кръст, който е осветен по контура. В жълта светлина свети по контура. Ай да вярва, че Господ вземал греха му там. Сега искам да ви кажа нещо за него. Специално той е бивш работник в Арсенал. Казал лък и казал, че много от неговите колеги един след друг умират от тумори и раци на черния дроб. Не знаят откъде е, какво е, но аз изпомням
когато станаха промените, аз се моля, Господи, благослови България, благослови България. И една нощ сънувах, едно огромно поле. На полето беше пълно с жени, с черни дрехи, забрадени с черни забрадки и чувам от небето глас. Как да ви благословя? Синовете и дъщерите на тия жени са избити с българско оръжие. И аз го питам вчера, викам, аз бех в Арсенал на времето, взимахме едни търби, Бабан правеха реактор, специални търби са необходими за този реактор, и там ни казаха, че по единия контейнер върви оръжие, което заминава за Ирак, а по другия за Иран, когато беше войната Ирак. Така ли беше? И той вика, така е. Българско оръжие се трепат иракчани и сега не се знае дали тия от Ислямската държава не са въоръжени с българско оръжие. И не вика, милост Господи, ама избитите, кръвта им вика към Бог. Ама питаха ги в Народното събрание, те казват, ама ние им продаваме оръжие да се бранят. Не да нападат, а да се бранят. Ще се молим и за Атанас Бог да го изцери. Защо той се кае за това, че е работил там, дали по-добре, по-добра заплата е получавал. Естествено, те са получавали по-добра заплата, но той казва, когато умираха моите колеги един след друг, аз си казах, леле, ако се разболея, какво ли, дали ще мога да издържа? Ще можеш, ако вярваш. И той изповяда, вярвам, моите вратовчетки ме дадоха брошури, мирен договор, Евангелие, чета и вярвам, Господ да го помилва. Но това е, ако гледа на кръста Христов, ще получи и царение и спасение. Ако гледа на страни, няма на там. На там. Тия атентати, които станаха във Франция и други ранни атентати, терористите обикновено са въоръжени с автомати Калашников, някои от които могат да произведени в Казанова, защото България произведе автомати Калашников. Това не знам. Не имам информация, но що Панчо казва, той е проучил. Казва. За Христина виждам един барабанист, който бие барабани. Ами Господ да се смири над нея. Добре. Моя Библия. Тия три песни трябва да ги научим, да ги пееме като хората. Надърви ми е кръст. Моля? Надърви ми е кръст. Даде, даде, и на дървения кръст. А и любовта Божия. Айде, Гери дава най-точно. Колко радост имаш ти в мен, щом поемате в своите ръце и четате святи редове. Миг небето чудо се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен не наранен. Ръцете и нозете, чашата и напукани уста, и венец от тръни на главата, опиемо святите ребра. Небето чудо се разгръща, Бог с любов погледа сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен.
всички клопки, но хвала Христос го победи. Нека ето чудо се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. И сърцето ми безпирникова, то измис кръвта си моя грах. Що той, че ураган бушува, Богом чия е и нямам страх. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Моя Библия, моя книга си, всеки кулак и най-труден час. Ти възкръсваш мен, ти живееш мен, ти говориш винаги в мен. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е зараден. Когато поглеждаме към кръста, спомняме ли си, че Исус за мен, лично за мен е бил наранен? Заради моите грехове и неправди. Ами следващата беше 310 на дървения кръст. Дървения кръст там на Голгота предаде сам Исус на Бога своя дух. Oh, okay.
Marta, užasni Bogite, velika ljubav ta, kam nas i grešnite, za steb žive ja i moje to srce predavam se Vak tvojite race, žestoka besmrta, ožasni Bogite, velika ljubav da, kam nas i grešnite, radost pred večnost da. Каза, че вчера или онзи ден, ако не я виждам, Нора, тука ли си? Преди малко. Нищо по-добре, че не има. Преди два дена ми се обади сутринта и каза сутринта рано, много благ глас проговори и ми каза, наближава деня Христов. И Господ скоро ще вземе от четирите краища на земята всички верни Негови. Всички верни Негови. Дали сме му верни? Аз исках трябва да ме поправя, ако не е така. Може някоя буква да се разбъркал. Скоро Господ ще вземе всички верни Негови. Но искам да ви кажа, че ме атакуват, нали, по интернет и пращат разни чуди, това гледа и това, онова, и аз нощи гледам едно, гледам друго, неща, които не са верни. Некъв негър се представя за звяра, аз съм звяра, обладан, нали, там го лекуват, неща, които не са верни, и народа се пълни с тия лъжи. Освен това, аз вярвам, че Бранхам е имал и царител на Дарба. Димитър свещеника ми пращал там на Бранхам, некви там учения на Бранхам за църквите в Мала Азия. Това учение го проповядват адвентистите, че това са отделни периоди в живота на християните. И го преписват сега и на Бранхам. Това учение не е вярно, запомнете. През всички периоди от живота на християнството през 2000 години е имало християни като лаодикийци, имало е като филаделфийци, които са стояли верни, имало е, а това откровение се отнася за 7-те градове в Мала Азия, които Бог ги предупреди, че ако не стоят верни до край, ще дигне светилниците им и ги дигна. И сега тия градове, там може да има някакви църквички, но бяха завладени от ислям. Защо? Защото не внимаваха. И сега го тълкуват и народа си блъска главите и го учат това. Ние сме в този период сега на Лаодикия, не се притесняват. Църквата е такава хладка, тя е вече загива. Не е верно. Не е верно, ние чуваме в Египет, че са стояли мир и са дали живота си, 21 души, на колене са ги избили
в Сира са избити християни, в Ирак са избити християни, в Нигерия избиват християни, в Северна Корея избиват християни и те стоят верни до смърт. И те стоят верни до смърт. И не ги слушайте тия по интернет, които говорят неверни работи. Сега е времето на Лаодикия. За некоя църква може да е Лаодикия. За некоя църква може да е Лаодикия. Искам да кажа това и трябва да припомняме тия работи. Преди няколко години имаше голема конференция в НДХ-то на Божия църква. Брат Павел Игнатов и Румен Игнатов ръководиха църквата и в един момент настана тишина, Господ го допусна и стана един брат в груб, шаечни груб материал, такъв груб плат, дигна ръцете и извика със силен глас: О, роде, роде мой, защо продадохте душите си за долари? И повтори още един път. Настана тишина. Никой не се обади. Ама това не значи, че целият този народ си е продал душите за долари. Той казва тия, които са си продали душите за долари. Те са Лаодикия. Ама другите не са Лаодикия. Така че не ги вервайте тия. И нека чуя и той брат Димитър от Америка, нема шо да ми ги пращаш такива работи и не ги вервай, че това е така. Той е период, он е период. По всяко време от тия 2000 години е имало верни християни, които са тали верни до смърт. Горели са ги на кладите. Разстрелвали са ги, избивали са ги. И те са устоявали до край. И сега ги избиват, и сега пак стоят до край. Нали, казах ми в кои страни. В Индия имаме една сестра, оттам се обади. Там такива ислямисти са избивали, влизали са там в църквите, избивали християните. Някъде в Африка ми казаха, че са взривили цели църкви. Влизат вътре, взривяват църквите заедно с християните. Е, тия християни, като мъченици, отиват директно при Бога, а на убийците да му мислят. Да му мислят. Какво трябва да кажем? Като дякон Стефан, много е трудно. Господи, прости, не знаят какво правят. Защото сега ще чуем, че този Савел одобряваше убийството на дякон Стефан. Следващата коя беше? Любовта Божия. Христос умря за мен и за тех на Голгота. Той сама жертва за нас, а ни изкупи от грях. Христос умря за мен и за тех на Голгота. Христос умря за мен и за тебя.
hleb na Golgota, toj sama žrtva za nas, da mi iskupi od grijeha. Isus umrea za men i za teb na Golgota, toj stana žrtva za nas, da mi iskupi od grijeha. Isus umrea za men i za teb na Golgota, Кажете вие една песен, да пеем повече. 4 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
Znači, možete jedin stih, nali? 618. Nema veće da peve. Osma glava od Dejanije na svetite apostole. А Савел одобраваше убийството му на дякон Стефан. В оние дни се дигна голямо голение срещу църквата в Йерусалим и всички, освен апостолите, се разпръснаха по страните юдейски и самарийски, а Стефан погребаха благоговейни човеци и го много оплакаха. Савел пък остеше на църквата, като влизаше по къщите и влачайки мъже и жени, предаваше ги на затвор. Ония прочие, които се бяха разпръснали, ходеха и благовестваха Словото. А Филип слезе в един самарийски град и проповядаше там Христа. Народът единодушно внимаваше на това, що говореше Филип, понеже чуваше и гледаше какви чудеса върши. Нечисти духове с голям вик излизаха от мнозина, които бяха хванати от тях, а мнозина разслабени и хроми се изцериха. И голяма радост биде в оня град. А в града имаше един човек, има Симон, който преди това правеше магии и смайваше самарийския народ, говорейки за себе си, че е някой велик човек. Него го слушаха всички, мало и голямо, и казваха, това е великата сила Божия. А слушаха го за това, защото доста време бе ги смайвал с магиите си. Но когато повярваха на Филипа, който благовестеше за Царството Божие и за името на Исуса Христа, кръщаваха се и мъже и жени. Повярва и сам Симон и след като се кръсти, не се отделяше от Филипа. И като гледаше големите чудеса и лижби, що се вършеха, смайваше се. Като чуха апостолите, които бяха в Йерусалим, че Самария е приела Словото Божие, проводиха там Петра и Йоанна, които слязоха и се помолиха за тях, за да приемат Дух Свети, защото той не бе слязал още нито върху едного от тях, а само бяха кръстени в името на Господа Исуса. Тогава възлагаха ръце, те върху им ръце и те приемаха Духа Святаго. А Симон, като видя, че Дух Святи се дава чрез възлагане ръцете апостолови, донесе им пари и рече, дайте и мене тая власт, такомуто възложа ръце, да приеме Духа Святаго. Но Петър му каза, среброто ти да погине заедно с тебе, за дето си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Ти нямаш дял ни жребие в тоя дар, защото сърцето ти не е право пред Бога. И тъй, покай се, за това си зломисли и помили се Бога, понеже може би ще ти се прости помисълът на твоето сърце. Понеже те виждам изпълнен с люта жлъч и окован в неправда. А Симон отговори и рече, помолете се и вие Господу за мене, тадано ме не постигне нищо от това, що казах. Те пък след като засвидетелствах и говореха Словото Господне, тръгнаха обратно за Йерусалим, проповядвайки Евангелието в много села Самарийс. А на Филип ангел Господен каза, стани и тръгни към юг по пътя, който води от Йерусалим за Газа. И който е пуст, той стане и отиде и ето един етиоптянин с купец, велможа на Кандак и египетска царица, пазител на всичките и съкровища, който бе дошъл в Йерусалим на поклонение. Връщаше се и седеше в колесницата си, четеше
седнал в колесницата си и четеше пророк Исаия. А духът каза на Филипа, приближи се и се допри до тая колесница. Филип се затече, като чу, че той чете пророк Исаия, рече, разбираш ли това, що четеш? Той отговори, как ще мога, ако някой не ме опъти? И помоли Филип да се качи и да седне при него. А мястото на писанието, което четеше, беше това. Като овца на клане без заведен и като агне, и както агнето е безгласно пред своя стригач, тъй той не отвори устата си. При унижението му той бе лишен от праведен съд, но рода му кой ще обясни, защото се отнема животът му от земята. Тогава скопецът заговори и каза на Филипа, моля те, за кого говори това пророкът, за себе си ли или за други го, някого? Филип отвори устата си и като начена от това писание благовестимо за Исуса. И както си вървеха по пътя, стигнаха до една вода и скопецът рече, ето вода, какво ми пречи да се кръстя? А Филип му каза, ако вярваш от все сърце, може да се кръстиш. Той отговори и рече, вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И заповяда да спрат колесницата, па слязоха двамата във водата, Филип и скопеца и кръсти го. Когато пък излязоха из водата, Дух Свети слезе върху скопеца и Филипа грабна ангел Господен, и скопецът го вече не видя и радостен продължи пътя си. А Филип се озова Пазот и през дето минаваше, благовестеше на всички градове, докато стигна в Кесария. Амин. А молим се. Савел одобряваше убийството на дякон Стефан. А дякон Стефан, когато го убиваха, се молеше, Господи, не им зачитай този грех. Но Господ си го беше избрал, той е гонител на християните, за да му бъде свидетел. И затова и ние трябва да се молим за нашите гонители, Господ да ги направи християни, да ги направи свидетели за Господ Исус Христос. Познавам една бивша партизанка Карушкова от Стара Загора, която с мъжа си са били атеисти, мъжа и тя са ходили, са проповядвали атеизъм. Но един ден тя се разболя от рак. Огромна туморна буца образование се появява на плешката й. Лекарите я лекуват, оперират я. Той рак продължава да се развива и казва, че остават малко дни. Тогава тя тръгва при тия християни, пастири, учители, иска да говори с тях, да им разпитва ги за вярата им, но те мълчат, защото я знаят, че тя е проповядвала атеизъм в клуба на атеиста. И никой не иска да й благовества. Какво означава това? Какво значи? И тогава тя отива на лозето, знаела там един християнин, беден християнин, че той също е християнин евангелист. Отива при него, седнала в колипката и казала, дядо, никой не ми вярва, умирам, искам да ми разкажеш за твоя Господ. И той започва да й разказва, че Исус е умрял и за нея, гонителката на християни. И разказвай,
и започват да се молят. И тя повярва, плаче, моли се. Впрочем, тя е била от отряда на така върлия, известен в Старозагорско, Чочо Улу. И историята е дълга, Бог е и царя. И тогава тя отива в клуба на атеиста и почва да проповядва Исус. Исус ме и цари, Исус е жив. Чочо Улу я вики и казва, Стоянке, ти си полудяла, дай Боже и ти да полудееш като мене. И всички комунисти и партизани да полудеете като мене. Защото сме били заблудени и сме гонели началника на живота. Гонели сме началника на живота. И така сестра Стоянка отгонител стана. Вероятно и тя одобрявала гонението на християните. Затова не се очудвайте, когато някой се изперчи много и почва да гони християните. Господ е силен да го хване в мрежата си и да го направи. Да го направи негов свидетел. Филип е дякон, един от седемте дякони, които вие знаете, че във втора глава там се събраха. А не, не е във втора. А когато се тези вдовиците, елинските вдовици протестираха, че ги пренебрегват и апостолите казаха, не е наша работа, занимаваме с трапези, избереме седем дякони. Един от тези дякони беше Филип, който по-късно става и апостол. Той е роден от Кесария и когато започва гонението след като Савел влачи мъже и жени и ги праща в затвора, всички се разпръсват и голяма част от християните бягат от там Йордан, а в същото време Исус предупреждава в трите Евангелия, че когато започне гонението, трябва да напуснат Йерусалим, да напуснат Юдея и да бягат в планините оттатък Йордан. Които са послушали и са се спасили, които са останали и са загинали. Но апостолите последни напускат, когато вече Йерусалим е заграден с войски и те бягат в град Пела. Но апостолите и дяконите остават да благовестват и обикалят по села и градове. И така, дякон Филип благовества в един град, и там стават големи чудеса и знамения. Бесове с крясък напускат обладаните, болни се и царяват и много човечи от самарийските градове и села се покайват и се покръстват и приемат Господ Исус Христос. Там има един Симон Магьосник, който върши много големи чудеса, знамения, смайва хората и те го наричат голямата Божия сила. Народа го нарича голямата Божия сила. Но и Симон повярвал и се кръстил. И когато идват апостолите от Йерусалим, които чуват за това, което става в Самария, и сам Симон и те полагат ръце, ето тук, нека да чуете, които проповядват, че един път завинаги Святия Дух е следнал на Пересятница и повече никога не е слизал. Еми, може ли 8 глава от Деяния на апостолите да не се я чели тия богослови, завършили богослови? Защото той не бе слязал още на нито едного от тях в Самария. На нито един не е слязал, а само на ония, които са в Йерусалим. И тогава апостолите полагаха ръце върху вярващите и те приемаха Духа Святаго. И те приемаха Святия Дух. Така че
кръщаването на Святия Дух. Една Петдесетница е в Самария, 10 глава ще прочетем, е в дома на Корнели, после ще прочетем, че е в Ефес, и където апостолите отиваха и полагаха ръце и Святия Дух слизаше, защото ги чуваха да величават Бога, да пророкуват и да говорят на нови езици. И това продължава и днес. И това действие на Святия Дух продължава и днес, макар че някои се противят и хулят това, що не разбират и казват не. Святия Дух е бил даден им път за винаги на апостолите, докато се е написала Библията, и след това Библията не е достатъчна. Тя е достатъчна за книжниците, но за другите, които вярват и искат, Бог ги кръщава със Святия Дух, защото Исус казва: колко повече Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат, ама които не искат, няма да стане. И така Симон, като видя, че с възлагане ръцете на апостолите човеците биват кръщавани Святия Дух, донесе пари, даде ги на апостолите и каза: ето ви пари, дайте ми този дар. Дайте ми този дар и аз, на които човеци положа ръце, ето човек е ревност, те не иска да служи на Бога, ама с нечестни подбуди, с нечестен мотив. И Петър, вместо да вземе среброто, каза: среброто ти да погине заедно с тебе, задето си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Дали така биха постъпили днешните пастири, свещеници и владици, ако някой донесе една пачка евро или долари и да каже: ето ви тия пари, помолете си за мен и аз да имам дар, някакво служение. Дали? Нека те да си отговорят. Защото чух, че за една венчавка искали 250 лева, а пък там в Казанлък пък искал един свещеник 1000 лева за една венчавка и 500 за едно кръщене. Какво е това? Църквата нарича това действие нати пари, за да получа благословение и царение, кръщение и венчавка, го нарича симония от Симон, магиосник. Магиосничество. Да си купиш с пари спасение или кръщение или каквото и да е. Симония. Така го нарича православната църква. И въпреки това си го върши. Една молитва 50 лева, една молитва 30 лева. Верно е, те трябва да живеят тия свещеници, но това трябва да става не по ценоразпис, а кой колкото може и колкото има възможност да даде. И тук апостол Петър направо го кълне: среброто ти да погине заедно с теб. Задето си помислил сам, задето си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Ти нямаш дял и жребие в този дар, защото сърцето ти не е право пред Бога. Защо казва така? Защото той е видял. Апостол Петър е видял какво има в сърцето на магиосника. Виждам те изпълнен с люта жлъч и окован в неправда. И окован в неправда. Има един човек, за който един брат е сънувал сън. Той е бил ревностен християнин и сега го е сънувал, че е затворен в една черна тъмна килийка, и нашия брат решил да му отвори едно прозорче, но той каза: не, не, цветината още повече ми измъчва. Обърнал се към него и му казал:
Братко, аз съм окован с веригите на мрака. Аз съм окован с веригите на мрака. Колко ли човеци са оковани с тия вериги на мрака? И това апостол Петър. Преданието разказва, че Симон е продължил да си прави магиите и е започнал да смайва хората, като се е вдигал във въздуха, както може би сте чували за Копърфилд, който обикаля света и се вдига във въздуха. Но един ден той се издигнал много високо и апостол Петър бил там. И апостол Петър казал: Сатана, пусни го! И Симон паднал долу и се пребил. И от тогава престанал да пърчи. Не знам дали знаете Копърфилд и два в България. Но една група младежи обикаляха НДК-то и когато той се опитал да се издигне въздуха, не могал да мръдне. И хората се разсмяли, той се ядосал и си втичал. По същия начин идва един Кашпировски от Русия и пак едни младежи обикаляха НДК-то и Господи, смамли, той е дявол, който действа чрез Кашпировски. Народа беше се повъркал. Християни, всички пред телевизора. И той и така. Кашпировски говори. А директора на детската клиника в Москва казва, когато Кашпировски се появи на екрана, на другия ден клиниката е пълна с психично болни деца. На другия ден е пълна. И християните, децата ги служили пред телевизор и гледат лъжите на Кашпировски. Той е дявол, той е обладан. Той е обладан. И така Кашпировски дойде тука и се опита да лекува някакво дете и се разсърди, че разсърдил, нали не съм бил там, но ми разказват тия братя, които са били. Детето не може да бъде изцерено, защото бабата го е довела, а майката я няма тука. И майката станала, не е верно, аз съм тука, ето ме. И цялата зала се изсмяла, той се ядосал, какво се смеете? И така номерата му не можаха да минат. Какво ни показват тия примери? Няма да минат номерата на антихристите, ако се молим, Господи, разкри ги, парализирай дейността им. Парализирай дейността им. Но те понекога идват като пастири, като свещеници и носят фалшиви учения. Носят фалшиви учения. Това внимавайте как слушате. Да не би някой такъв Симон да се появи и да ни смая с чудесата си да се вдигне във въздуха или да прави някакъв плик, плак или нещо, някакво салто и ние да се чудим и да гледаме. И така апостолите обикаляха самарийските села и градове и проповядваха Евангелието, а вие знаете, че юдеите гледа с пренебрежение към самаряните. Самаряните са такива едно племе, което е между местните ханаански племена, измешано с някои израелтяни. Вие знаете, че Мойсей каза, че еврейна трябва да се жени за еврейка и еврейката за евреин. Но явно те не са послушали и продължават да не слушат и днес има смесени бракове. И аз говоря с сестрата на Йосиф в Израел по скайпа и тя ми казва, аз не можах да се ожена, защото моите родители не ми позволиха да се ожена за българин, а живяла в България, в Пловдив, била е заболекарка. Имала е хора, които са я харесвали, но са били българи и те не са и разрешили. И ето тия племена сирийски, които са били, некои от тех са били пленявани в Сирия и там са се женили за сирийки,
и са се измешили и така се е получило това самарианско племе, което по-късно от Ахав, ние знаем, че Самария стана столица на Израел, и юдеите са гледали с презрение към тях, но Господ не гледа с презрение към нито едно племе, народ и език, защото Той казва: от всяко племе, народ и език ще си избере наследие. Ще си избере наследие. И така проповядваха по самарийските села, обръщаха се и ги кръщаваха в името на Исус и се спасяваха много души. Но Филип, ангел Господен му каза, и как някой казва, не може ангел Господен да говори. Ами тук пише, че говори. Ангел Господен му каза, иди на пътя, който води за Газа, от Йерусалим за Газа. И той отиде и там ви даде една колесница, един велможа, пътуваше етиоптянин, копчежник, пазил е съкровищата на Кандакия, царицата, чете пророк Исаия. И ангела му казва, докосни се до колесницата. Той се докосва и пита, какво четеш? Разбираш ли това, което четеш? Как мога да го разбера, ако някой не ме настави? Кани го да се качи в колесницата и продължава пътя. И той му обяснява за кого става дума, че това става дума за Исус, който е воден като овца на клане, без да и като агне пред стригачите не се възпротиви, не издаде гласа си. И че той, който е бил заклан на Голгота на кръста за греховете на целия свят и за греховете на този човек. И този човек повярвал. И като повярвал, казал на Филип, понеже минавали по край едно място, където имало вода. Ето там има вода. Какво ми пречи да се кръстя? А Филип му казва, ако вярваш от все сърце, може да се кръстиш. Той отговори и рече, вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И заповяда да спрат колесницата и слязоха двамата във водата и Филип изкопецът и кръсти го. И сега искам да попитам ония пастири, които казват, че не може ново повярвал човек да бъде кръстен. Той трябва да бъде спасен и тогава да бъде кръстен. Да бъде спасен. А Исус казва в посланието, в Евангелието от Марк, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А тия мили братя казват, който се спаси, може да го кръсти. И трябва да мине време да се разбере, че той е повярвал, да се види, че той наистина е християнин. И да не се пърза да се кръщават. А ето той, същия ден, когато повярва, че Исус е Син Божи, ето вода, какво ми пречи да се кръстя. И Филип го кръсти. Ако вярваш. Ако вярваш. Така че не е от продължителността. Понеже и мен ме питат, като кажем, бе, едни хора искат да ги кръсти, какво ще кажеш там? Ма чакай, те обяснено ли им е, казано ли им е, какво? Абе искат да се кръстат, какво има да им обясняваме? Като вярват, че Исус е Син Божий, че е възкръснал от мъртвите, какво има да чакаме сега? Кой беше наредил да чакаме? Партията и правителството. Защо? За да не се кръщават хора. Това беше, да не се кръщават.
И сега има много хора възрастни, които не са кръстени. И когато кръщаваха младежи или деца, викаха ги, заплашваха ги, особено пак пастирите и свещениците. Как така си кръстил дете? Как така си кръстил младеж? Защо да не го кръста? Защото възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията, а не на църква. И понеже принадлежи на партията, а не на църквата, видяхме до къде стигнаха младежите на България. Напълниха затворите и психиатрите. Пълни са, претъпкани са. Претъпкани са и затворите, претъпкани са и болниците, и психиатрите. Какво ви пречи да го... И когато го кръсти и излязоха от водата, Дух Свят е излезна върху скопеца. Ето, сега пък Дух Свят е излезна върху скопеца, когато прие водното кръщение и нема шаблон. А Филипа грабна ангел Господен и скопецът го вече не видя, а радостно продължи пътя си. А Филип се озова в Азот. От пътя към Газа до Азот са 100 км. Филип е бил пренесен на 100 км. И това е чудо. Нали? Това са чудеса. Как така стана от тук? Ангела го занесе. Ми занесе го, както занесе на времето пророк Илия, така занесе и апостол Филип. Етиопия по-късно става една страна с много християни и в момента в Етиопия има регистрирани 12 000 действащи църкви. 12 000! В България са около 1000. И сега. И ето започна с един скопец, който беше слуга на царицата. И Бог не прави разлика. И ние мислиме, Бог работи само с сиромасите. Еми ето го работи и с богаташите, работи и с царе, работи и с домовете на управници, на царе и така нататък. Така че, когато ни поканат да отидеме при високо поставени и при ниско поставени, ние трябва да ходиме и да кажем истината и да занесеме благовестието и да кажем истината за спасението на човешката душа, защото Господ иска да се спасят всички човеци. За съжаление обаче човеци не искат. Не искат. Той тропа на вратите, но много често ние сме свидетели, съжаляваме за тия случаи, когато отиваме в някой дом. В Южна Корея има 30 000 църкви и денонощни молитви. Южна Корея, сигурно сте чели за пастир Чо, от една малка домашна група стигна до най-големата църква в света. Мисля, че е над 1 милион членове. Но трябва да се изпълни писанието. Това благовестие трябва да бъде благовествено на всичките народи. По тая глава е достатъчно, понеже брат Виктор оня път постави въпроса и започнахме за коринтяните да кажем още няколко думи, понеже има спорове, да не се обличаме и да не взимаме такива крайни страни, защото без да искаме ще почваме да проповядваме друго евангелие и това друго евангелие ще ни вкара под проклятие. Галатяните 1.8 и 9. Ако некои проповядва нещо по-друго, дори ние, или ангел от небето, да бъде анатем.
Анатема отлъчен за вечността от църквата и от Христа. И затова ами да го прочетеме това. Но ако дори ние или ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Както по-горе казахме и сега пак казвам, който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, анатема да бъде. И така човечите попадат под анатема, като почват да проповядват човешки учения и постановления и казват, това трябва, това трябва, а то го няма в писанието. И понеже ние сме спасени вече, ние ще прочитаме от време на време някои неща, за да се усещаме къде вървим, така че да не заспим. И като дойде Исус и прати ангелите си да се пере верните, да не се окажеме неверни. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление с противоестествено, също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се с походи един към други и вършиха срамоти мъже на жени, та получаваха в себе си отплата, каквато подобаваше на техната заблуда. А понеже се не опитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум да вършат онова, що не е прилича. Бидейки изпълнени са всяка неправда, лукавство, блудство, користолюбие, злоба, пълни са завист, убийства, разпри, измама, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомразци, ругатели, горделивци, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни към родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими, немилостиви. Те ако и да знаят правдата Божия, именно че тия, които вършат такива дела, са достойни за смърт, пак не само ги вършат, но са и благосклонни към ония, които ги вършат. И ето, оня път стана дума, кои са смъртните грехове? Ето ги. Които вършат тия дела, тук пише, че са достойни за смърт. Не е верно, че само сестра Ваня, извинявай, само хулата против Святия Дух. Които вършат тия дела, са достойни за смърт. Не само ги вършат, ами одобряват ония, които ги вършат. Постоянно по телевизията има хора, които се развеждат, които се карат, които си делят имотите и се чудят какво да правят. И сега да се върнем към дарбите. Няколко думи. Понеже започнахме, този ден, но се отплеснахме. Да се хваля не ми от полза, а при все това ще мина към видение и откровение Господне. А, това е второ сигурно. Да, второ. Познавам един... Нищо, ще го прочетем. Може би не случайно. Зная един човек Христа, който преди 14 години с тяло ли не зная, без тяло ли не зная, Бог знае, беше грабнат и отнесен до третото небе. И зная този човек с тяло ли е без тяло, не зная, Бог знае, че беше грабнат и отнесен в рая и чу неизказани думи, които човек не може да изговори. С такъв човек ще се похваля, но със себе си няма да се похваля, освен с моите немощи. И така, беше ли апостол Павел грабнат и отнесен в рая? Да. Беше ли? Да. Не чувам. Да. Еми да.
И как некои казват, не е верно. И как да не е верно? Ето. Ето го. И ще прочетеме тук и от 14 глава. Разбира се, всичките тия дарби, ако любов нямаме, трябва да помни, че нищо не сме. За духовните дарби не искам, братя, да не знаете. Знаете, че когато бяхте езичници, вие се влачехте при немите идоли, като да ви водеха. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатеме на Исуса и никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Духа Святаго. Има различни дарби, ала Духът е един и същи. Има различни служби, ала Господ е един и същ. Има и различни действия, ала Бог е един и същ, който върши всичко у всички. Запомнете го това, всичко у всички. Какво става там? Паднали, паднало е тако. Така, всичко у всички. Но всеки му се дава да се прояви от него духът за обща полза. Защото едному се дава чрез духа слово на мъдрост, другиму слово на знание, чрез същия дух. Едному вяра, чрез същия дух. Другиму дарби на лекуване, чрез същия дух. Едному чудодействия, другиму пророчество, едному да различава духовете, другиму разни езици, а другиму да тълкува езици. Всичко това го произвежда един и същи дух, като разпределя всеки му по отделно както си иска, както духа си иска. И както тялото е едно, а има много членове и всички членове на едно тяло, макар и много са едно тяло, тъй и Христос. Защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло. Било юдей или елини, било роби или свободни. И всички с един дух сме напоени. Защото и тялото не се състои от един член, а от много. Ако ногата каже, понеже не съм ръка, не принадлежа към тялото, нима за това тя не е от тялото. И ако ухото каже, понеже не съм око, не принадлежа към тялото, нима за това то не е от тялото. Ако цялото тяло е око, де ще е слуха? Ако цялото бъде слух, де ще е обонянето? Но сега Бог нареди всеки един от членовете това тъй, както и му било угодно. И ако всички членове бяха само един, де ще да е тяло? А сега много членове, пък едно тяло. И не може окото да каже на ръката, не ми трябваш. Нито пък главата на нозете не ми трябва. Но пък и ония телесни членове, които ни се струват по-слаби, са много по-нужни. И на ония членове на тялото, които мислим, че не са толкова на чест, отдаваме повече чест. И неблагоразумните наши членове имат по-голямо благоразумие, а благоразумите нямат нужда от това. Но Бог разпредели тялото като на несъвършенната му част отдаде по-голяма чест. За да няма разногласие в тялото, а членовете еднакво да се грижат един за друг. И кога отдава един член, и кога страда един член, страдат с него всички членове. Кога се слави един член, радват се с него всички членове. Вие сте тяло Христово, а по-отделно членове. И от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудодейни и дарби за лекуване, след това застъпници, управници, такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли? Всички ли са пророци? Нима всички са учители? Всички ли са чудотворци? Всички ли имат дарби за лекуване? Всички ли говорят езици? Всички ли са тълкователи? Показвайте ревност за по-добри дарби,
И аз ще ви покажа още по-превъзвишен път. И така, всички ли са апостоли, всички ли са пророци, всички ли говорят езици? Не всички. Не всички. Миналия път ви казах, че се е злоупотребявало много пъти. И у една сестра, как ти казваш, тая сестра, дойде тук и казва: аз съм кръстена със Святия Дух. Викам: как стана твоето кръщение? Ами, събрахме се в един дом и се молихме много продължително: Господи, кръсти ме със Святия Дух, изми ме с Твоята кръв, кръсти, прости, кръвта, вин, но нищо не се получава. И по едно време една сестра ми каза да повторя там някакви думи и аз казах тия думи и те казаха: слава на Бога, Бог те кръсти със Святия Дух. А тя заде тук и каза, че е кръстен. Викам: я ги повтори сега, ами не ги знам. Ако човек има дарбата да говори езици, той си остава с тая дарба и не само тия, но много други думи ще говори на разни езици. На разни, не на един език. И сега някои пастири казват: аз знам английски. Ти знаеш, ама той английски го учил. Това не е дарба. Това не е дарба. Макар че можеш да имаш дарба да научиш език, но това не е дарба на Святия Дух. Дарбата на Святия Дух говори езици, които понякога са неразбираеми. И затова ще прочетем и 14 глава. Стремете се към любовта, показвайте ревност за духовните дарби, особено на пророчество. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога. Понеже никой го не разбира, а духом говори тайни. Който пък пророчествува, той говори на човеци за поука, увещание и утеха. Който говори на непознат език, той получава себе си, а който пророчествува, той получава църквата. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествате. Защото който пророчествува по-горе на тоногова, който говори езици, освен ако ги тълкуват, а църквата да получи поука. А сега, ако дойде при вас, брате, и заговоря на непознат, дойда при вас на непознати езици, каква полза ще ви принеса, щом ви се не обясни, било с откровение, било с познание, било с пророчество, било с поука. И бездушните предмети, като пищялка или гусла, които издават глас, ако не дават разделни гласове, как ще ги познаете? Какво се свири на пищалката или на гуслата? Защото ако тръбата издаваше неопределен звук, кой ще се готви за битка? Та и вие, ако не изговорите с езика си разбрани думи, как ще се разбере това, що говорите? Защото ще говорите на вятъра. Толкова, например, различните думи има в света и ни една от тях не е без значение. Ако прочее не разбирам значението на тия думи, то за говорещия ще бъда чужденец, па и говорещия ще бъде за мене чужденец. Та и вие, бидейки ревнители към духовните дарби, залягайте да ги получите в изобилие за поука на църква. Затова, който говори на непознат език, нека се моли и за дарба да тълкува. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, умът ми обаче остава безплоден. И тъй, какво? Ще се моля с дух, ще се моля и с ум. Ще пея с дух, ще пея с ум. Това означава: ще се моля на език, ще се моля и на разбран език. Ще пея на език, ще пея и на разбран език. Защото ако благословиш с дух, как ще каже на твоето благословение амин, оне, който е простолюдието, когато не разбира какво говориш. Ти благодариш хубаво, ала другият се не получава.
Благодаря на моя Бог, за дето повече от синца ви говоря езици. Но в църква предпочитам да кажа 5 думи разбрани, за да получа и други, отколкото хиляди думи на език непознат. Брате, не бивайте деца по ум, бъдете младенци на злото, а по ум бъдете пълнолетни. Закона е писано на чужди езици и със чужда уста ще говоря на този народ, но и тъй няма да ме послушат, казва Господ. Затова езиците са белег не за повярвалите, а за неповярвалите. Пророчеството не е за неповярвалите, а за повярвалите. Ако проче се събере цялата църква, наедно и всички заговорят на непознати езици и влязат невежи или неповярвали, не ще ли кажат, тие са полудели. Но кога всички пророчествуват и влезе някой неповярва или невежа, то от всички се изобличава, от всички се осъжда. Тъй, че тайните на сърцето му стават явни и той, като падне ничком, ще се поклони Богу и ще каже: наистина с вас е Бог. И тъй, какво да се прави, братя, когато се събирате и всеки от вас има кой псалом или поучение, кой език, кой откровение, кой тълкуване, всичко да става за пулка. Ако някой говори на непознат език, нека говорят по двама или най-много по трима, и то подред, а един да тълкува. Ако пък няма тълковател, те да мълчат в църквата, а да говорят на себе си и на Бога. Пророци пък да говорят двама или трима, другите да обсъждат. Но ако дойде откровение някому другиму, който седи, първия нека млъкне. Те един други, можете всички да пророчествате, всички да се получават и всички да се утешават. И пророческите духове се покоряват на пророци, защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. Та и по всички църкви между светиите. Жените ви в църквите да мълчат, там не е позволено да говорят, а да се подчиняват какво казва закон. Както казва и закон. Ако па искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жена да говори в църква. Има от вас излезе Словото Божие или само на вас, до вас достигна. Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пиша, са Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. И тъй, братя, показвайте ревност за да пророч, да ревно за пророчествуване, но не забранявайте да се говорят езици. Всичко да става с приличие и ред. И така, някои сестри се казват. Апостол Павел е допуснал голема грешка, че е забранил на жените да получават църква. А той казва, че ако некои има Святия Дух, трябва да разбере, че това са заповеди Господни. Нито забранявайте да се говорят езици, нито не презирайте ония, които не говорят езици, защото те може пред Бога да светят. Защото знаем църквата в Коринт какви грехове се върши. А те държеха само на това да се говорят езици. Но трябва да се говорят езици. Оние, които имат тая дарба, трябва да я пророкуват. Които я нямат, те не разбират. Те казват, за какво да се моля на език. Ми ще ви кажа защо. Оние, които нямат тая дарба, моля ви да станете на колене и се молете 3 часа. Да видите дали ще може да се молите 3 часа. Няма да моля. Ще ви се свършат думите, ще ви се уморя ума и ще ви заболят глави. Почнете да говорите на езици и ще се молите 4 часа. Защото ума си почива, тялото почива, но духа е бодър, той не се изморява. Духа не се изморява, може да се молите и 5 часа. Ако се молите на език, това не могат да го разберат хората, които не говорят език.
И философстват, и викат, може и без език. Не може, щом Господ е казал и ги е дал. Може и без изцелителни, може и без пророчества, може, какво може? Какво значи може? Значи вие знаете повече от Господ. Те са били само за коринтяните. Брат Пламен там им казал във Франция, ми тогава да отрежеме това посланието към коринтяните от Библията, щом са само за коринтяни. Не са само за коринтяни. Цялата Библия Богов вдъхновена и се отнася за мен и за теб. За мен и за теб. Сега, едната крайност е, че може без говорен език. И другата е пък, че който не говори език, няма да влезе в небесното царство. А тук чухте, всички ли говорят езици? Всички ли са тълкователи? Всички ли са пророци? Всички. Не са всички. Не са всички, но всички са сглобени. Един език, един е око, един е ухо, един има видение, друг говори език, трети има и целителни дарби. А много е важна дарбата за разпознаване на духовете. Защото по църквите е пълно с предатели. И ако и фалшиви учители. И ако ние нямаме тая дарба и Святия Дух не ни разкрива тия фалшиви учители, хората се завличат, объркват се и ние сме свидетели миналата седмица. Отиваме, не иска да се моли човека, а катастрофа след катастрофа. Катастрофа след катастрофа. Това са деца, родени в църквата. Родени, възпитани в църквата и катастрофа след катастрофа. Какво става? Отстъпление. Защото е дошъл някой лъжи учител и е казал, езиците са от дявола. Казал е, че езиците са от дявола и тия хора са оплашили и са го повярвали. И ако тия деца са го изговорили, че езиците, които говорят езици от дявола, ето и шама, откъде им идват шамари. Не знаеме. Когато нещо не знаеш, казваш не знам. Едно нещо искам да обърна внимание на това. Пророческите духове се покоряват на пророка. Когато един пророк каже, не мога да не пророкувам, не мога да не говоря език, не мога да не тълкувам, тогава този дух не е Господния дух. Щом не може, си вързан. Вързан си. Вързан си. Ако Господ ти повтаря, ти трябва да можеш и да кажеш на пророческия дух, мирувай сега, няма да пророкувам. И ще чакам, когато Господ ми каже, сега стани и пророкувай. Сега, всички може да пророкувате. Тук прочетахме един стих. И аз бех в НДК-то. И брат Хато е, идва и казва, всички може да пророкувате. Прочете този стих и казва, айде сега почвайте да пророкувате. Ма айде ви, какво правите ви? Пророкувайте ви. Идва при мен един брат и казва, сестра Цеца ме изпрати и каза, иди при Петър Велев, почни да говориш на език, той да тълкува. Дойде той дома и почна да говори. Говори, говори, айде бе, айде тълкува. Мен викам, не ми се дава тълкуване. Как така не ти се дава? Сестра Цеца каза, че ти имаш дарба на тълкува. Ма не ми се дава, бе, какво да тълкувам? Да те лъжа ли си? И му казвам, излез коридора за малко. За малко излез коридора, защото имаше там други хора. Той излезе и стой, викам, аз ще извикам. Постоя малко, твори вратата, вика, не мога да стоя в коридора. Духа не ми дава мир да стоя в коридора. Ами, този дух не е от Бога. Защо? Защото пророческите духове се покоряват на пророка. Ти трябва да му заповядаш и да се покориш. Той не ти дава възможност. Не може да тълкуваме по заповед на човеците. Тълкувай, ако ти се дава, тълкувай. Пророкувай, ако ти се дава пророчество, пророкувай. Ама не дай да си фантазираш и да говориш празни приказки. Значи може би. Бог никой не употребява такива думи. Значи може би. Или други.
Сега, не ми се сърдима, ще го кажа, защото една сестра е тълкова, там е пророкувал. Искам да ви бъдете фенове. Нема фенове, какви фенове? Искам да ми бъдете чада, верни, послушни. Феновете е да бъдем, нали, некакви такива привърженици на някакъв Бог. Вие не сте деца Божие, ако сте фенове. Вие сте тяло Христово. Вие сте части от това тяло Христово. Никакви фенове. Или други неща е казала там тази сестра, които не е верно. Тук на нека сестру не ми се сърди, че ги казвам тия неща, защото тия неща ще си занесат и на други. Сега Господ ще ти изпрати серия от благословения. И къде са серията? Нема ги. Нема ги серия от... Това са думи, които ги слушате от телевизора и са Святия Дух. Нема при Святия Дух, като се каже нещо, като каже Святия Дух една дума, или Исус каже едно изречение, не можеш нито да прибавиш, нито да отнемеш. Не може. Неговите думи са такива. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Това говори Господ. Не може да прибавиш. Блаженни плачещите, защото те може би ще се утешат. Не от Бога. Неговите думи са точни. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. И ние не бива сега да заставаме на страната на Русия, на страната на Украина и викам, не, тия са прави, ние са прави. И да се радваме, че там загиват хора. Не можем да се радваме. Ще кажем, спрете това безумие. Защото войната е безумие. Загиват хора. Загиват деца, мъже, жени. И повтараме, и повтараме, и повтараме. И сега се разделят и се прави страхотна руска пропаганда в България. България да защитава, нали, не сме против руснаци, да харесам и това, някаква жена носи някакъв. Не съм русофоб, но съм тиранофоб. Не съм русофоб, но съм тиранофоб. Знаеме, България е дала жертви тук за освобождението на България, всичко това не е ясно. Но знаем и още нещо, думите на генерал Лебед, опитаха да му запушат устата на Октомврийската революция и той каза, по време на Октомврийската революция, на контрареволюцията и на борбата с бандитизма в бившия Съветски съюз беха избити 60 милиона души. 62 милиона души. И след няколко дни генерал Лебед катастрофира с вертолет и загина. Ама това, което го каза, отиде по целия свят. И сега ние да ръкопляскаме на тия, които са избили 62 милиона мои братя руснаци. И да им ръкопляскаме на войнолюбците. Нема да им ръкопляскаме. Виновни сме, защото не се молихме преди 20-30 години. Молете се за Украина и Русия, молете се за Украина и Русия. Дяволът е подклаждал още преди 30 години правил план там да се избиват нашите брати и сестри. От едната и от другата страна. И така ние ще се молиме. И така, брати и сестри, не може да искаме от хората на сила да говорят езици. Аз ви казвам, че познавам една сестра Мария Крепс, която беше чудесна сестра, гостоприемна, кротка, усмихната като ангел. Цял живот се моли да проговори език и не може. И Бог не й даваме. Той е дал друга дарба. А нейната дарба никой не говори за нея. А то пише в Библията. Тая дарба. Знаете ли коя? Дарба на помагане. И ние трябва да помагаме без никой да знае. Дарба за помагане. Имах един сън за една църква.
хората с оплескани дрехи, до вратата стоя на слабичка жените с снежно-бели дрехи. И аз попитах там сестрите, но тази жена има ли някаква дарба? Нещо занимава ли се? Тя има дарба на помагане, каза. И каква е нейната дарба? Като научи, че някоя сестра се е разболяла, отива у нея, изкъпа я, нали, облича я, изкъпа я, сготви, помете, изчисти, напазарувай и си отива. Обаче това не го знае никой. Това го прави без да знаят хората. И тя идвала, вика, в моя дом, когато съм била, идвала е в друг дом и тая жена, вика, еми тя не има дарби. Има дарба на помагане. На помагане. Така че, нека да не изискваме от хората да има тая дарба, която ние имаме, защото ставаме смешни пред Бога. Примерно, ръцете казват, аз искам да бъда крака. Може, може, някой ходят и на ръце. Ама не е редно. Нали не е редно? Ръцете са за друга дейност. Краката са за друга дейност. Така че едни са крака, други са ръце. И всичко да става в хармония, в пълна хармония и ред. Така да бъде. Кажи, брат Христо, ти не можеш без въпрос. Казвай. Ами всичко, което го обясни, е точно така, само трябва да го запомним. Не ли, не те хвала, но така е. Мисълта ми е, че жените там си пише, че могат да говорят език. Сега тук ми света нещо, че аз винаги съм задал този въпрос. Който говори език, може ли да тълкува? А тук пише така, да се моли да тълкува. Един и същи човек може да говори, може да тълкува. Докато на друго място едно пише там, църквата да се моли за дарбата на тълкуване на езици. Това показва, че поне ти много пъти си го казвал, че има много хора, които говорят езици. Аз не говоря език, обаче уважавам братите си, които говорят. Но малко, даже почти няма, които тълкуват език. Защо няма? Ми, защото не се молят. Или е плавко. Ами ние не се молиме, освен това, дарбите са занемарени. А е чудно, когато Святия Дух ръководи църквите и се изпълват хората с, както каза брат Иван, не ме интересува философиите ви, а ме интересува силата Божия. Да ни посещава Господ със сила отгоре. И философиите отидат настърни. Е, разбира се, трябва да разсъждаваме. Нали? Бог ни е дал мъдрост, дал ни е знание. Какво да правим? Как да постъпваме? Добре, ако имате въпроси, брат Пламен казва. Имаме време. Преди време ходих в сестра Жени Роза и един път посих на опятите и работех на близо, отидох в тях и казах, аз добре че дойде, тук е една женичка се мола, вече два часа се мола, не може Бог да я кръсти, да я кръсти със Святи Дух, обаче не става. И заставахме на молитва и тя каза, повтаря сега кръвта на Господи Исус Христа, кръвта на Христа, кръвта и тя кръвта, кръвта, обаче сто пъти го казвам, а дума не мръдва, просто не ни трябва езика. И след малко, викам, молих се с сражение, молих се, ши да бъде една вода. И аз се питам жената, извинете, вие покаяни, какво е това покаяне? Молитва, ми викайте, не знам нито и ми е казал тия работа. Така че който иска дарби, който иска кръщение, духа влиза в чистота и в святост. Трябва да има покаяние. Причината на което е чистота и святост. Има си... Освен това, който се моли за кръщение, трябва да е убеден, че Господ казва, че това е Негова дума. А който се усъмни в нещо, което Исус говори, бесовете ликуват, когато някой се усъмни или някой проповядва. Какво каза Исус? Ако поискате от баща ви хляб, камък ли ще ви даде? Ако поискате риба, змия ли ще ви даде? Ако поискате яйце, скорпия ли ще ви даде? Баща ви, какво ще ви даде? Ще ви даде хляб, риба и яйце. А колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат.
ще даде на уния, които искат. А които не искат, няма да стане. Освен това, казва там в Марка, 16 глава. А повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови, на непознати, на различни езици. Защото хитруват някои и проповядат, че това са езиците, говоримите езици, които ние ще научим в училището и ще говорим езици. Не е така. Защото когато нашия дух говори на непознат език, той говори тайни на Бога. Той говори тайни, които и ние не знаем. Ето, чухте, че апостол Павел казва, умът ти не се насърчава. Духът ти се насърчава и се молиш на непознат език и твоят дух говори тайни на Бога. Но умът ти не се насърчава, защото умът ти не дава плод. Така че с духа си ние говориме тайни на Бога. Това е записано. Трябва да го вярваме всичко, което е писано в тая Библия. И ние не може да отвърлим, защото сега имало някои буддистски монахи и те говорили на езици. Ами има. А има ли лъже пророци? Ами има. Ами има ли лъже учители? Има. А има ли лъже апостоли? Ами има. И понеже има лъжливи, ние да отвърлим истинските дарби и да кажем, и понеже има лъжливи, айде никакви дарби, нали, тук да си събираме и да си пеем. А обаче действието на Святия Дух чрез тия дарби е много силно и осезателно. Когато Бог и цели един болен от рак, целият дом се обръща. Мъжа на Цветанка беше комунист, сина му комсомолец, сина и комсомолец. Когато Бог и цели, той повярва и сина повярва и мъжа и повярва. Повярва, защо? Защото видяха действието на Божия Дух. Видяха го. Така е с много хора. Обръщат се и вярват. Не само си целителните дарби. Има неща, които са... Много хора повярваха, когато... Те не могат да го променят. Ние се чудим защо не могат. Ами не могат, защото са плътски. Плътският човек не побира това, което е от Божия Дух. Ти му говори, че това е така, той не го вярва. Нали, идва при мене един работник, ми води директор. Той е човек, искам да го научиш, каквото ти знаеш и можеш, и той да знае, той да може. Добре, шефе, ако не го мързи, ще се научи. Ако го мързи, няма как да стане. Нали? Тая нощ Святия Дух ми каза, новия работник е капитан от контраразузнаването и е пратен директно при тебе, лично заради тебе. Кажи му, че е извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт. На другия ден отивам и му казвам. И той казва, вярно е. Значи и другия е умрял. Обаче отива при неговите шефове, казва им те, абе глупости, какъв Бог бе? Той Петър Велай служи на някое чуждо разузнаване и те са му казали, че ти си капитан от контраразузнаването. Не го вярват. Идват при мен, ние сме сигурни, че ти служиш на чуждо разузнаване. И аз викам, да, служа. На кое? Викам, то не е от тая планета. Глупости? Не са глупости. Ето, виждате ли как действа Святия Дух? Ами целият завод разбра за този случай. И този човек, понеже го настроиха и казаха, той е агент на чуждо разузнаване и глупости, Бог му говори, аз отивам да, за материали, започнал да хули Господ Исус Христос, да хули майката на Исус и както е хулил, се е фанал за сърце. О! И го откараха на руски памети в болницата на МВР. Тия неща действат. Господ си действа. Ама ще те убият. Да ви убият, колкото ви убият. Няма да те убият, ако Господ ти каже, иди кажи на еди кой си, иди кажи на Бойко Борисов да се покая или кажи на той и на той. Защо? Защото Бог поема твоята защита и никой няма да може да ти направи нищо. Ама ако Господ ти говори, а не какво си фантазираш в главата и си мислиш, минава ми някаква мисъл и това Господ ти е казал. Когато говори това, което норчето дойде, и аз вярвам, че Господ ти е казал. Един
приятен, властен, приятен, некъв глас, тя може да го каже. Денът Христов наближава. И Господ ще събере от четирите краища на земята всички верни Негови. Верни Негови. Прибавете нещо към това, което е казал. Като прибавите, няма да е истина. Като отнемете малко, или верни, или Негови, или една дума, и то не става както трябва. И вярвам, че Господ е говорил. А тя го е чула. Сутринта се събужда и чува този глас и говори. И аз вярвам, че и аз съм чувал много пъти, нали, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Всички нечестиви ще бъдат изтребени. Сутринта се събуждам с тия думи. Всички нечестиви ще бъдат изтребени от земята. Нечестиви ли сме? Оправите се. Оправите се. Няма да стане. Ама аз имам тая дарба, аз имам онова, онова. Нечестни ли сме? Нечестиви ли сме? Оправите се, защото ще дойде време, ще дойде една вирушка и ще видите какво ще се случи, както тия по Сарафово и там, нали, идва изведнъж нещо, идва някой земетресени, събудиме къде не трябва, ако не сме се очистили. И сега искам, Пламен, извинявай, само няколко думи, няма да го гледам този филм за Левски, защото много се изговориха приказки. Левски псувал хората на майка. Вие вервате ли го? Не, не. Вервате ли го това? Че Левски псувал. И това режисьора се пери там по това, разпенил се, вие не знаете, Левски герой. Е, какъв герой? Той е монах. Понеже той псува, сигурен съм, че това режисьор псува, той иска и Левски да бъде като него. Понеже професор Божидар Димитров няма начин Левски, вика, здрав прав мъж, да не е имал некоя любовница, некоя монахиня. Абе, как няма начин, бе? Вие разбирате ли какво прави този народ? Левски е бил монах. Монасите не псуват. Ето, аз ви казвам, чуйте ме. Откакто съм повярвал, преди 50 години, от устата ми псовня не е излезнал. От моята уста псовня не е излезнал. Може ли човек да не псува? Може. Аз бех в Швеция и ги питам там, какво ще кажете за шведите? Абе, те са загубен народ, вика. Абе, шведите, вика, не псуват. И загубени ли са, че не псуват? А защо не псуват? Ами, защото са вярващи, защото са покаяни, защото са новородени. Във всяка кръчма има портрета на Левски. И пияниците си въобразяват, че Левски е като тех. Ама Левски е бил абсолютен въздържател. Той не е пил. А те са му служили портрета и вика, Левски, Левски, Левски. Оние пак от там, левскарите, мислят, че Левски е мразил половината от българите. Смърт на ЦСКА-то, смърт на тия. Как смърт, бе? Бе, как смърт, бе, хора? Ма Левски не е като вас. А ония пак оттам викат долу Левски. Какви патриоти са тия, дето викат долу Левски? Какви патриоти? Няма да го гледам този филм. Може да е много добър. Но аз не вярвам, че Левски е псувал хората на майка. Не може да го направи. Не може, защото в него е Божия дух. И това, което аз съм чул, ви го казвам, запомнете го. Повтарям го, няколко пъти съм го казвал. Левски го сънувам с носи една погача. По южната страна на църквата Света София обръща се към вечния огън и слага погачата върху вечния огън. И в небето се чува глас, като глас от много води, и казва: Той обичаше
своя народ и доказа, че обича народа си, като умря за народа. Това съм чул. А Господ Исус Христос казва, няма по-голяма любов от тая човек да положи душата си за народа. Няма по-голяма. И ние българите трябва да обичаме и да почитаме тия наши сънародници, които са дали живота си за този народ. А всичко това се прави умишлено, за да се оплюват всички святи българи. Да се оплюят. Това се прави умишлено. Донесаха ми едни брошури, ги пръснали там на летището. Свети Иван Рилски не е никакъв светец, той е убил, вика, племенник си. Пише го в една брошура. И кой го разпространява това? Кой? Българин ли е това, дето го разпространява? Антибългарин. Антибългарин. Всичко, което е свято българско, да се оплюе и ние да почнем да величаеме земни такива величия. Така, брат Пламене, кажи, може да кажете и вие какво ви е, ако некой е гледал филма, нека да каже, наистина ли, вие вярвате ли, че Левски е псувал хората? Не го вярвам това. Ето аз ви казвам, от 50 години не съм пропсувал. А защото тия режисьори и тия сценаристи псуват и те мислят, че и Левски е като тех. И се сравняват с него. И се сравняват с него. И той бил един командир, тормозил от тия хората, какви беха там, комитетските хора, налагал се, Левски се налагал, не знам какъв бил, е такива глупост. И втори път го сънувах Левски в Долно Камарци, където е манастирчето, но Левски беше около 3 метра. И около него е ние толкови джудженца, такива черни джуджета, обикалят около него и му носят цветя и венци. Разбрахте ли какво означава това видение? И нещо, което не го рекламирам, но отиват журналистите при Георги Димитров на времето и му казват: другарю Димитров, вие сте втория Левски на България. А той си смял и казал: мисля, че нито един българин не се е изравнявал и няма да може да се изравни с Левски. Георги Димитров може да е бил какъвто и ще да е. Не е имало българин и няма да се роди нито журналист, нито сценарист, нито артист да се перчи и да се сравнява с Левски. Нека го запомнат тия. Да се покаят, за да не едат бой. Кажи. А самия факт, че прескочил той ров и е получил този звание Левски. Това име Левски също показва и духа, и физиката на Левски. Панчо ме подсеща за нещо. Янко Вирчев. Вървехме с него в захарна, към захарна фабрика. Отивахме да се молиме за болни. И изведнъж, както вървехме, аз бех от тая страна, той от лявата ми страна. Изведнъж ме грабна една сила и ми изсвърли на няколко метра пред Янко. Следващия миг падна един покрив от едно здание, падна точно там, дето съм бил аз. И закачи Янко и го дари по рамото там една неква лаврина. Ако аз бех там и Святия Дух не беше ми изсвърлил, тоя покрив щеше да ми отреже главата и щеше да ме смачка. И Янко го виде, питайте го Янко, ще ви кажа. И аз се преврахме там и той вика: свали си рамото, тук му беше срезано рамото. И той го разказва. И Страмара Вирчеви казва:
Еми, защото не си в изправност. Ето, брат Пешо е бил в изправност и ангела го е гръбнал и го е пренесъл, а тебе те оставил да ти удари. А мен ме пренесъл, защото щеше да ме смаже. Явно дявола е бил разярен и искал да ни отрепе, да не отидеме да се молим за тия хора. Има духовна война. Но тогава аз им казах, е, ако ангела всеки път ме грабва така, ще се ява на състезание на дълъг скок и ще стана световен шампион. Да ме дигне малко и да ме препърли на 10 метра, и ние се чудат там на стадион. Ама няма да го направи. Няма да го направи. Той ще го направи, когато имаш си в опасност. И сега, като говоря за тоя, за Филип, че е бил грабнат, мен ме грабна и ми изфърли на 5-6 метра, а него го изфърли на 100 метра. Него го занесе на 100 метра и го занесе в азот. За него какво значение има за ангела, дали на 100 метра или на 100 километра? На 100 километра го занесе. И затова аз го вярвам, аз вярвам всяка дума в тая Библия. Всяка дума. Много хора ще кажат, а бе, бабини деветини ни, вземал го и го занесъл в азот. Вярвам го, че е така. Вярвам го, че точно така. Кажи, Пламен. Две думи за прошки, чутри по православно прошки. Две думи за прошки. Две думи за прошки. За прошки. За прошката. Ти почна. Утре по православно. Люди, сини заповеди. Какво се караш ти? Няма да се караш. Тихо. Кажи, кажи. Мисля, че утре сирни заговезни. Сирни заговезни. Добре. Нема да ядеме сирене вече. Не знам това значение на термина сирни. Сирни значи да не се яде сирене. Донеска сирене, от утре сирене нема да яде. Не, не, и утре, и утре. И утре може да ядете баници. И просто е точно утре ще яде. Сега, тия пости са ги наредили. Абе, Тимчо, какво каза, че цели Израел са имали един ден пост? И какво беше станало? Помниш ли? Абе, това Петю го каза. Председателът на там президента ли? На Израел е казал един ден пост. Целият народ. Пост и молитва. Какво значи един ден пост? А евреите читат дена от залез слънце, започва деня, до залез слънце на другия ден. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. И когато са постили тоя ден, е станало некво големо чудо, ама ето забравих. Той каза, че некво чудо е некво имало некъв план за Израел и Господ е осуетил тоя план. Господ е отговорил. Ами да стане и нашия президент и да каже: прощавайте, брате българи, днеска е сирни заговезни, нека да си простим, нека да се помирим всички българи, да не се мразиме от ГЕРБ, от тия, от какви беха разни партии там, да си простиме и да си помагаме и да постим в утрешния ден цяла България. Нема да има ни земетресения, ни наводнения, ни сиромаши, ни бедствия. Няма да има. Ако народа застане един ден, ама всички до един, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Да го започнем от понеделник. От 12 часа през нощта до 12 часа до вторник. Да постим един ден. Това се казва един ден пост или една мярка пост. А някои хора в православната църква изкарват по 3 дена. И затова казват, тия хора са 3 мирили. 3 мерили или 3 мирили. Моля? Те си ядат постно. Не е постно. Постното е друго. Три мерки пост. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Това е три мири.
И това са само единици православни, които го правят. А другите не ядат блажни. Другите ядат овощия и зеленчуци. Както Данаил, Мидрах, Седрах и Авденаго казаха, нема да ядеме от тия ястия, моля ти се, давай ни само зеленчуци и плодове. И тогава главният готвач на царя каза, вие ще ослабнете и ще ви след две седмици, николко беше, трябва да се явите пред царя и царя ще ми отреже главата. Добре, нека ядем една седмица само плодове и зеленчуци и ако отслабнеме и ако станеме по-грозни, тогава ще се съгласим и да ядем и от другата храна. И когато се явиха пред него, писанието казва, Данаил, четете си книгата Данаил, те беха и по-красиви, и по-умни, и килограмите не беха намалени. Защото много хора си мислят, като ядат плодове и зеленчуци, ще отслабнат. Обаче няма да отслабнат. Знаете ли защо? Защото кравите и слоновете ядат само зеленчуци, па не са отслабнали. И сега ги слушам сега по телевизията. Загрежили се за тия дето постят и казват, костите ви ще отслабнат. Костите ви ще отслабнат. Обаче един доктор казва, ама костите на воловете не са по-слаби от вашите кости. Воловете ядат само трева и сено, а пак костите им са здрави. Така че не зависи от сиренето и от млекото, костите да ти бъдат здрави. А от кого зависи? От Господ. От Господ зависи. Кажи, брат Дадо. По-силно, че не чувам. Ела напред. Значи, трябва, не? Тук имам предвид, че казвам, всяка хубава, тети грях ще се прости, дори и греха против Сина Божи, но хубавата против Святия Дух няма да си. Това да се каже. Еми казваме го. Казваме го и хората, които хулят. Хулят говоренето на езици. Не знаят какво правят. И аз съм свидетел на такива хора. Аз съм ви казвал, дойде един човек от баптистката църква и каза, тия дето говорят езици и дето викат кръвта, кръвта се кръщават с нечисти духове. И техните духове се бият. И езиците им се бият. Той имал такова откровение. И тази нощ аз сънувах сън. Този човек чете кръвта на Исус за нечиста и похули Святия Дух. След няколко дни падна от един покрив и загир. Внимавайте какво говорите. И аз знам, норчето ме гледа сега внимателно, защото нейната сестра, ако не се лъжа, говори, там Иван Вълков ги напомпа и говорят, не ходете при този човек. Той говори против езиците, ще се подмамите, ще похулите Святия Дух и той няма да може да ви помогне. Но горко му и на него. Горко му и на него, на всички останали, които говорят. Тия, дето говорят на непознати езици, те говорят от нечисти сили и нечисти духове. Това е хула. Затова се въздържите. Казвам ви, че хора, които така говореха, пострадаха. Заминаха. Кажи, брат Павел. Програмата беше утре, даже още от преди утро. Сега всеки да постигна в ближе си, да поиска прошка. За прошка. Какво да направим с прошката? Голяма част се прави и формално. Обаждат се, но това е чудесен повод. Ако си се скарал с некого, ако си в вражда с некого, аз сега ще обада на Лазар. Не сега телефона не е в мене, трябва да му се обада, защото той ми е сърдите. Освен това, нали, аз съм му кум, а редно той да ми се обада.
Нали пред кум вода не се гази, но той мълчи и сърдите. Сърдите, не вие знаете защо. Тук казах една дума за мирните договори, че това, което е на коричката, сега ето с брат Георги не ми се сърди, може би, аз не съм сигур, може би това е от яхувистите. И хората, като вземат този мирен договор, и тая картинка, земното кълбо, нали, с едни деца там се наредили, и на тех там един мъж, ама аз не го признавам, че е Исус, защото съвсем друго лице, груб, педър, без ореол, и така казал на децата. Добре, нали? Ама не го харесах. Казах му, че това, нали, усъмнявам се да не би да е такова. Помните ли? И тук му казах, брат Лазаре, нищо, написали сте го, ама не трябваше да е такова. По-добре си беше Исус в Гециманската градина. Така. Той се разсърди и взема си тук. И оттам и вече не се мерна. Сърди, защо? Ми направи ми на мене забележка, кази, не си прав, ти си виновен. И така, обаждаме се на такива хора, с които не сме в добри отношения. Братко, прощавай, а нема да казваш ако, защото обикновено се казва така. Прощавай, ако нещо съм ти съгрешил. Ама нема ако, ти знаеш дали си му съгрешил, дали не си. Прощавай каквото съм ти съгрешил. Какво е това ако? Ако е да се измъкнеш, пак ти не си виновен. Нали? Ако. Прощавай. И онзи отговаря. Прощавам ти и ти прощавай. Това е чудесен обичай. Но една сестра тука каза на Елеонора. Никога. Никога няма да ги прави. Не знам защо е. Но това е страшно. Защото седма глава ли казва, ако вие от сърце не простите на човеците, и вашия небесен отец няма да прости на вас. Няма да прости на вас. Да дойде който и да е, какъвто и да е човек и да ми каже, брат Петре, прощавай, и аз да му кажа, няма да ти проста. Добре. Като не му проста, и Бог няма да му прости. Обаче и на мен няма да ми прости. И утре аз ще викам, Господи милост, няма милост. Ти не прости на брат, ти не прости на сестра. И сега искам да ви разкажа, дали е действителен случай, не знам, но съм го чел. Живеели двама братя. Единият брат бил много духовен. Бил новороден, кръстен със Святия Дух. Бог го употребявал с дарбите на Духа, проповядвал Евангелието. А брат му се оженил, родили са му 3 или 4 деца. Тия деца трябва да се хранат. Почва да работи на 2-3 места. Брат му каза, абе ела на църква, бе, абе ела на църква, ще дойда, ще дойда. От време на време се мерни в църквата. И става така, че този втория брат се преуморил от работа, заболял и умрял. И тогава духовният брат казал, жалко за брат ми, отлетя за ада. Тогава сънувал сън, че брат му се намира пред съда и съдиите го обвиняват. Ти защо не намери време да ходиш на църква? Ти защо не намираше време да четеш Божието Слово?
ти защо не намираше време да се молиш? Защо? Той се свиди, казала ми, три деца налагаше да работя на две места, тичах, нали, помагах и на съпругата и се виках. И ви като мине време, като се пенсионирам, тогава ще хода на църква, ама се разболях и умрах. И когато очаквали вече той да бъде осъден, а брат му си казал, ето го, ето брат ми докъде я докара, с неговите деца и с неговата работа. Тогава Исус му казал, ела, верни ми рабе, на малко си бил верен, над много ще те поставя. През твоя кратковременен живот ти никога, никого не си осъдил. Аз съм казал, не съдете и няма да бъдете осъдени. Ето, той бил верен на тоя, на тия думи. Не съдете и няма да бъдете осъдени. А той не е имал време да съди като нас. Той е такъв, он е инак, той е баптист, он е православен, он е католик. Не е имал време от работа. На малко си бил верен. А ние такива ли сме? А ние такива ли сме? Никога, никого, никъде не е осъден. Никого, никъде, никога не е осъден. Дали ще можем да последваме примерно? Не можем. Не можем, защото сме човеци. Но пак можем да кажем, брат Панчо, аз съм те оскърбявал, прощавай, брат Панчо. И ти прощавай. Чакам, а ти не чух да ми прощаваш. Аз ти прощавам и ти ме прости. Добре, и аз ти прощавам. Брат Христо, прощавай. И ти ми прощавай, брат Петър, каквото съм те сил, прощавам ти. Прощавам ти и Господа ти прости. Амин. И всички до един съм ви оскърбял. Тук съм говорил за това, за онова. Прощавайте. Пламене, прощавай. Прощавайте, прощавайте, един на друг си прощавайте. Кажи, брат Христо. Ами, той пак е връзка с прошката сега. Преди много години, това при около 2000 години, един цар, генерал на Александър Македонски, разпоредил да се преведе еврейската Библия, тогава само Стария Завет, на гръцки. Мисля, че това е първият превод от еврейски на чужд език. И е поканял някъде 70-72 души, много добри преводачи, които да направят тази работа. И всички били мъже. Съкръщавам работа. Редно ли е сега, в последните години, жени да превеждат части или цялата Библия? Еми, аз нямам такъв... не съм авторизиран, нали, да уча жените да превеждат или да не превеждат. Защото Господ избра 12... Ние знаем, че това са били 70 и 72, които са превели мъже, нали, хора, които са познавали писанията, но по това време жените не са могли да бъдат нито учителки, нито равинки. Сега вече знаем, че има и пастирки, и учителки, и пастирки, и всекакви. Обаче виждаме, че в техните преводи затъват и пишат работи, които не са верни, превеждат, да ми се сърди Спаска, ако иска. Това е лъжа, която са превели там в един нов завет, библейска лига. Апостол Юда, брат на Исус Христос. Апостол Яков, брат на Исус Христос. Нито апостол Юда, нито апостол Яков са братя на Исус. Не са братя. Не са братя. Повтарам го, запомнете го. Всички го запомнете това. Клеопа има жена Мария, която няма деца. Клеопа умира. Тогава Йосиф въздига на брат си потомство и се раждат две жени, Соломия и Мария.
И те са дъщери на Мария Клеопова. Соломия след това е майка на един Яков и Йосия. Не Яков, Яков и Йоан. А Мария се оженва за Алфей. И тая Мария, която е дъщеря на Клеопа, по там, как се казва това, Левитар ли се казва на еврейски, тая Мария ражда четирима синове. И тия четирима синове са Яков, Йосиф, Симон и Юда. И понеже Йосиф не му е баща, те по плът не са му и братовчеди. Те не са му и братовчеди. Но понеже това се проповядва, прочетох ви пета глава, това е първа глава от Галатяни. Много хора попадат под проклятие, когато проповядват така за братята на Исус. Което е лъжа. И сестра Спаска беше закъсала по едно време. И когато дойде да се молиме дома, аз си казах. Ама нали пише там братята? Ама какво пише? Какво изследва? Не сте изследвали нищо. Вижте, пише. На кръста Христов беха майка му, майката на Исус, майката на Яков и Йоан, Мария Клеопова, Мария Магдалена и майката на Яков и Йосия. Друга Мария. Съвсем друга Мария. И ако беше така, Мария и Соломия, Яков, Йосия и Симон и Юда, да беше ги родила Дева Мария, щеше ли апостол Йоан да я вземе у дома си? Исус щеше ли да каже на апостол Йоан, ето майка ти. И той я прибрал дома си. Когато тя има две дъщери и четири синове. Това е една масонска лъжа, която се проповядва по църквите. И не се фащайте на тая бъдица. Не се фащайте на тая бъдица. Защото, ама да, там пише в първата глава още на Матея. Не я познаваше, докато тя роди първородния си син. Ама знаете ли какво значи това? Но той не я познаваше, а тя роди първородния си син. Той не я познаваше, обаче тя роди първородния си син. Той не я познаваше, но тя роди първороден син. Не я това ударението е върху това, че тя мъж не познава, а е родила първороден син. И казвам ви и го повтарям за тия, които ни слушат после. Като ви давам, нали, този пример. С примерно един мъж и една жена, може да кажеш, когато се употребява този съюз. Мъжът я обичаше, но тя не го обичаше. Мъжът я обичаше, а тя не го обичаше. Мъжът я обичаше, обаче тя не го обичаше. Мъжът я обичаше, докато тя не го обичаше. Това е един и същи съюз в гръцки език. И нашите преводачи са вземали най-неподходящите. Най-неподходящата дума са я служили, за да се хората да се чудат какво да я превеждат. Това е значение, че той не я е познал, а тя е родила. Това е значението на тия думи. И спорът и се карат и трупат жар на главите си. И продължават да трупат жар на главите. И затова да прощава сестра Спаска тия момичета, които са превеждали Библията, но да се покаят, защото ще отговарят съдния ден. Ще отговарят, Господ ще ги изправи, ще каже, какво си писала тука, какво си писала, че Яков и Юда са ми братя, че са родени от майка ми. Къде си тръгнал? Сега е време да се покаят. И така, не дейте рита срещу тоя хубав, хубав, да го нареча какъв обичай. 3-4 пъти в годината хората да си искат прошка. Ама не само 3-4 пъти.
Какво казва Исус? Всеки ден. И не дейте да се правите, че не сте сгрешили. Един ден, един пастир говори на вона и ме хапе и говори против мене, без да каже кой съм, ама аз знам, че се отнася за мен. И това беше молитвено събрание. Говори. И е молитвено събрание. Айде, братя, да се помоли. И аз издигнах гласа си и каза: Господи, прости му, защото не знае какво говори, ама и аз сигурно съм му дал повод да говори против мен. И той след службата дойде вънка и казва: Абе, ти ли си му не е в молитва? Викам: аз съм. Извинявай. Защото ние си мислиме, че не може да говорят против ми. Даваме повод да говорят против нас. По някакъв начин даваме повод. С поведението си, с държанието си, с гордостта си, с напереността си, с това, че се перчим. И хората говорят. Да говорят. Но това е чудесно. Сега, синове, дъщери, идете при бащите си и майките и кажете: Майко, татко, прощавай. Целуни му ръка и кажи: прощавай, тате, прощавай, майко. Ще се смириш и Бог ще те благослови. Обади се на брат си, на сестра си, на роднини. Прощавай и Бог да те благослови. Чудесно е това. Но това се прави в Православната църква, защото от понеделник започва пост. Но нищо, че няма да постиш. Пак го направи. Мъжо, прощавай. Жено, прощавай. Сестро, прощавай. Нема нищо страшно. Има нищо еретично. Чудесно е. Кажи, брат. Никак не премълкавач. Значи, братя си, аз съм дължен това да го кажа в голямо събрание. Бях останал без работа. И дойдох тук. Молихме се. Той само спомена моето име. Много бързо се намерях работа. Ей, то братя работи там през дена, а аз вечерта. И аз съм дължен това да не го примълча, иначе колко го примълча, ще бъдем благодарни. Ето. Той само спомена моето име и каква сила имаш, колко бързо се намерях работа. Това иска да кажа. Така, слава на Бога. Ето, ние го мислиме, че е дребна работа, ама хората, които са без работа, нямат как да се издържат. Това си има значение. Този Иван Чурек. Един ден, дълго време е без работа. Дойде, помолихме се и той ми се обажда по телефона. Брат Пешо, абе, вика, сутринта ми се звъни на вратата. Молихме се там да си намеря работа. При вас. И идва един приятел и вика: Иване, търсиш ли работа? Търса. Ела при нас. На другия ден вика: почвам работа. Ако го вярваш, Господ знае всички свободни работни места в този град. И ако го вярваш, ще бъде. И ако искаш да работиш обаче. Сега искам да ви кажа, има едно сдружение, се казва Трудни съдби. Това сдружение го е образувал един световен шампион по борба. Човекът има пари и при него идва да помагат на хора, които са безработни. И той им казва: вземи кофата и парцела и изми пода. Аз да не съм ти слуга тук да ти мия. Айде, марш, заминай. Идва друг, вземе кофата и той вика: добре, ела. Само пипне кофата, добре, ела. И сега Данчо отива в къде беше, в Разград, и няма ядене. Отива, иска при един ресторантьор. Абе, вика, дай ми нещо да хапна, бе. Вика, ела тук да измиеш помещението. И той вика,
почнах да мия помещението, имаме до мързе, вика и замах, че чупи крана. И му викам, бе, крана е чупен. Той дойде и вика, да не си го чупил, тебе не бе, чупен е. И въпреки това, вика, ми даде пари. Ем ме нахрани, ем ми даде пари. И това сдружение е чудесно, защото учи хората да работят, а има хора, които си ги мързи и само просят и само искат без да пипнат нещо да работят. А това не е угодно на Бога, казвам истината, което Словото Божие говори. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Нали, комунистите казваха, който не работи, няма да яде. Не е така. Има хора, които искат, но не могат. Некои нямат ръце, некои нямат крака. Те трябва да работят. Трябва да работят. Но който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Защо трябва да търси нещо да прави, да работи. Дай, ама... Фани се малко на работа. Фанете се на работа. Не може само... Сега ние помагаме на което можем. И затова пък вие знаете, че на нас не е казано никакви десятъци и никакви дискуси и грешите, когато викат дай да пуснем един дискус за това сиромах. А Господ го държи сиромах, за да го накара да се покая, за да се пане на работа, да си промени живота. Затова го държи. Не е случайно. Сега казвам го, не да се оправдаваме. Млад бех и остарях. И не видях праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. Ако вие вършите правда, Господ ще промисли. Ама непременно ще промисли. Ще промисли и ще ви разреши проблемите. Кажи, брат. За слава Бога, бях в Франция, в началото бях безработен. И подал съм си документите в агенцията за работа, няма. И шаме постоянно има мърбош, айде, да си е, тук ми е един цветан, викам сутринта, чеше се пъде и моли някой да го вземе, той пък нямаше и право на работа. Някъде така да изкара една дневка, викам, и една сутрин направо така поша много да ми мърбори, аз съм станал към 8:30, 9, закусвам, тя не може така, ти въобще не има реша. Викам, подал съм си документи. Аз съм вярваш, викам, няма да си справя на ногти като цветанието, отива да изкара днес едно днепка. Аз очаквам от Бога. Ти какво искаш, Бог да ти се падат по телефона и да ти даде работа? Викам, ако ще е Господ, може. Такива работи не става, ти си измисляш го. Абе, викам, ако ще е Господ. И той път път така стана, няма една-две минути телефона звъни. Господин, ние сте си подали при нас за работа, освободи си едно место, има болен, след обед искате да вземете втора смяна, да дойдете на работа. Казвам готово. И там ми дадоха една постоянна работа, работа беше хубаво, доволен. Всичко беше чудесно и казвам на жената, ето, и тя каже, не, верно, че това не изтрива, колко може всичко. И ето така стана, че и викам, ако бях отишъл след до Девка, както този Цветан отива, той не вярваш, нямаше да шах да изпусна постоянната работа, да изпусна хубавата работа. И така слава на Бога, че Бог може всичко. Молете си искайте, Бог може всичко. За всичко, но иска вяра. Ами, сега, да прочетеме бележките, ще се молиме. Извинявай, листче с стихове имаш ли? Нямаш. Така ги чета. Така ще ми свалим от точно нещо. Имайте търпение, ще ги прочетеме. Сестри в Бога, молете се за цялата църква, всички братя и сестри,
които и как имате на сърце да ми помогне, че синът ми е болен. И вярвам, че Бог ще го изцери. Благодаря ви. Предварително амин. Молете се за мен и вие. Вие и синът ми за същото за работа. Също за работа. Господ да даде победа и работа на сина на сестрата. Господи Исусе, моля Те, прости греховете на моята дъщеря и целия и дом, и семейството, и всички са в големи изпитания. Господи, дай разрешение на проблемите им. Волята Твоя е, Боже, дай им покаяние и целия им дом. Еви сега, Бог казва, покайте се. А ние се молим, Господи, дай им покаяние. Бог е казал, покайте се. Но Той има начин и чрез обстоятелства може да видение, сънище, откровение да ги стресне. Да се молиме, че имам немощ в тялото също, да се молим и за Коста, Стефка и Мариан. Бог да ги пази от всякакво зло, да се молиме Бог да открие подходяща работа за Мариан. Амин. Мариан. Брати и сестри, вярващи в Бога, помолете се за Кристиан. Има проблеми със здравето. Бог е доктор, само Той може да помогне. От сестра Лина. Дай ми, Господи, мир, милост, мъдрост и водителство и благодат. Амин. Моля Те, Господи, помогни ми с помощта на господин Велев да се премахне злия демон, който е влязъл в сина ми Даниел. Благодаря Ти, Господи, прости ми. Чрез Святия Дух, сестро или братко, не знам, но за Даниел ще се молим и този зъл дух да го напусне. Брата и сестри, молете се Бог да опази децата ми от света. Бори мира. Амин. Да се помолите за баща ми Тодор, за изцеление на сърцето му и за изцеление на и нормализиране на кръвното му налягане. Защото един ден през тази седмица дишането му беше много затруднено. За сега се оправи и е по-добре. И за изцелението на гениталите му. Амин. Отели. Господ да се чели над бащата на Ели. За Божието семейство Ефесяни 2.19. Амин. Прочети го, брат Христо. Ефесяни 2.19. Вие не сте вече чужди, а пришелци и пришелци, а сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. А, то е, тук е написано. Точно това е. Вие не сте чужденци. И свой на Бога. Да? И свой на Бога. Четеш ли го? Покручна ли? Да. Ефесяни 2, 19. И тъй, вие не сте вече чужди и пришелци, а са граждани на светиите. И свой на Бога. И свой на Бога. Свой.
Велики и чудесни за Твоите дела, Господи Боже, всемогъщи и откровени 5.3. Хвалете го, слънце и луно, хвалете го всички светли звезди. За Той заповядва и те се създадоха. Я прочети сега Псалом 148, 3, 5, дали е така? 148 обаче по коя номерация? Еми, 147 виж. 3, 5. Това е на края. Псалом 148. По славянски ще го чета. Ма те са 9 стиха. От 3 до 5. От 3 до 5. 5. Утвърдява твоите предели мир. С тлъста пшеница те насища. Праща на земята своето слово. Неговото слово бързо върви. Дава сняг като вълна. Сипе скреж като пепел. Хвърля градушката си на късове. Пред него е мраз, кой ще устои. Прат и словото си всичко се разтапя. Духне звятъра си и води потекат. Той яви своето слово Яково, своите наредби и своето си Израил. 5.47. 48. Хвалете го слънце и луно. Хвалете го всички блестящи звезди. Хвалете го небеса на небесата и води, които сте по-високо от небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той каза и се създадоха, заповядва и се сътвориха. До пет, нали? Да. И те се създадоха. Абе, виж сега, малко този превод малко ме смущава. Този? Еми, сами се създадоха. Каза и ги сътвори. Бог сътвори звездите и земята и Неговото Слово сътворява. Добре, продължавам. Брате и сестри, минавам през изпитание, молете се за мен, ваша сестра, амин. Семейството ми е под натиск, молете се за нас, брате и сестри. Доктор Пакеров. Добре, аз ще взема това да се обада. Трябва телефон да видим. Това е брат. Доктор, се молим и за него. Молете се за мен за пълно освобождение, Лидия. Брати и сестри, да се помолим за сестра Цветанка от Банчи. Казва, че е съсипана. Дъщеря е Виолета и има проблеми в работата и синът и Лазар е със сърдечни оплаквания. Господ да ги срещне и двамата и да им подари покаяние. Амин. Моля ви да ме подкрепите в молитва за дъщеря ми Кристина и мъжа ми Васил. Бог да им даде мир и привлече към себе си сестра Розалия. Благодаря на Бога, че си взехме изпитите Георги и Роси. Благодаря на Бога, че изцери зъбите ми след помазанието миналата събота, Филип. За покаяние на моя дом и род Станислав. За работа на Георги, Филип и Пепа Рос. Благодаря на Бога, че даде работа на Николай. Много моля и за покаяние, Русанка. За покаяние на свекървата ми, майка ми и дома ми, Анна. За покаяние на Евгений, Марио, Джергана, Робърт. За отказване от наркотиците, баба Евгения. Амин. И тук аз предлагам няколко души.
Атанас от Казанлък, тумор в черния дроб, предстои ми операция във военна болница. Здравко от Бутонец, Сирак, психично болен, ходи бос по улиците. Сестра Вяра, болки в костите. Наташа, щитовидна жлеза. Полина, щитовидна жлеза. Елия, щитовидна жлеза. Симеонка, щитовидна жлеза. Бойка в Германия, да се молим и да се отвърли. Вчера е заминала. Там ще работи голямата Бойка. И Лео от Германия веднага изпраща. Лео, болен от диабет. Тя каза и за едно 9 ли беше, 12 годишно момиче, аз го забравих, да се молим и за него, каза, че няма проблеми, ама има много хора, 9 годишни, 10 годишни, 11 годишни, да се молим и за тях. Молим се за целия народ, за всички човеки. Но когато няма никаква нужда и човека не е болен, не ни товарете такива имена, нали, за това, за това, за това, за оле. Пишете тук да се молим за спасение на душата му, за покаяние, да се обръща, но нещата трябва да се квалифицират и да се пращат тук по-сериозни заболявания. Се молим за брата, как се казваше? Владимир. За брат Владимир за изцерене. За сестрата за изцерене. Не. За изцерение? Аз ли? От тебе? Не. Не? А за кого? Аз предлагам едно детенце на 10-11 години за... Колко години? 10-11 години, да. На момиченце. Във всички тетрадки рисува змии и пише отгоре зло. Искало да има къща в гората, да се вземе много пушки и да избива хората. Най-много тия, които убивали животно. А едно чудно красиво нежно момиченце. Ани. Ани. И е много мило за нея. Еми има проблеми. И да. Има проблеми, има домашни може, проблеми. Ако вие кажете, да направим отричане, ако вие кажете. Не, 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 не. Има ли други? Неджибе, какво става? Но дига високо кръвно, но... Дига много високо кръвно. Високо кръвно. Високо кръвно има сестра на Джибе. Да. Ръката я боли. Да, и парно. Добре, добре. И за работа да съм... За работа на вас. Да. И за били пътки. Добре, Маре. Светлана поръча да се моля да е здравословно състояние и годно. Чакай, че не чух там бръснаки. Светлана поръча да се моля за нея. Светлана от Пловдив. В Пловдив има две семейства там, да се молим и за запазване на семейството. Господ да ги защити, опази. Не само за тях, но има опасност за много хора, където или мъжете, или жените са влезнали в политиката и семействата им се клатат. Семействата им се клатат. А Симеонке, кажи, за дъщерята. За тебе ли? Да. Добре, добре. Болки в гърба, кашлица, взимай мерки, взимай мерки, молете се. И пазете се от греха. Пазете се от греха и Господ ще ни пази. Кажи там, брат. Преди да почнем да се моля, искам да дам едно свидетелство. Свидетелство да дам. Да? Значи преди около 2-3 седмици се молихме за квартирата. Да, намери ли квартира? Да е близо до работното място. Да, квартирата е намерена тук в Красно село, аз работя в Общо купец. А, добре. Дори и найем не плащам. Добре. Така, друг. Понеже не можах да дойда в детски съботи и поне се молеше за баща ми Христо. Христо, да. Да, той си премина на 86 години. И как Бог беше с нас в цялото време. Защото си поборил Бог. Христо, вярваше ли? Вкъщи си идвал. Сестра ми ти звънеше. Ама ти си на... Да, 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 да. Еми правихме отричане с него. Да. По мирния договор помолихме се. Еми това е добре.
Вярвай, че той си е при Бог. Еми, то това, че ти беше последно, защото ние така доста време се молихме заедно, четохме Библия долу, аз с него, нали? Винаги като исках, четехме Библията, искаше да четеме, да се молиме, даже така да спомена, защото нали ни съветваше възрастните да се венчават. Нищо, че са възрастни, но баща бил съм на 84 години. Като с майка ми ги заведохме в православна църква и се венчаха. Защото той просто си беше възрастен, вече имаше доста заболявания и аз така се притеснявам и към сега във възчетина и не венчам. И... Ами добре, добре. Венчава ами... се да, но съм си 84 години. Кръщавайте се, венчавайте се. И направили сте всичко, каквото трябваше да се направи. Което се сети, така всичко. Сега Бог се погрижи за раздялата, защото не беше изведнъж дадени време и дадени мирка, че да се разделим. То е много тъжно, нали? Ами ви сега, тук ние прочетахме за дякон Стефан. Благочестиви християни го погребаха и го оплакаха. Когато ние се разделяме, човек отива в чужбина и ни е тъжно, камо ли когато човек си преминава тази земя. Ние се разделяме, но ние вярваме християните, че пак ще се видим. Пак ще се видим. И вие самите чувствате, че въпреки, че баща ви си е преминал, сигурно имате в себе си един мир. Верно ли? Да, да, да ми същия ден, вечерта имам невероятен мир. Просто Ами така е, така е с вярващите. Защо докато при невярващите е ужас. При невярващите е ужас. Да, то е много интересно, защото някакси си заспа и все едно не искаше да се събужда. И просто спа, да, защото брат Петър, аз не съм била вкъщи, в петък е дошъл, нали, правили съм обричен, защото имам чувство, че това... И се помолихме. Да, и аз даже казах на сестра ми, трябва да идва, защото усеща се, но усещам, че вече е дошъл края. И ходихме да го взема, сина ми да е ходил да го взема вкъщи. И след една седмица, всъщност той след 2-3 дни си заспа баща ми и повече не искаше да се събужда. Ами заспал си е, така пише, заспа при очите си. Ама той не ядеше, нали? Не ядеше, да. Той не искаше да яде. Да. Ами, ви сега, нема да много хора, възрастни като минат на 80-90 години, те вече не искат да ядат, за да не притесняват околните. Разбирате ли какво става? Отказват се да ядат. Моя баща беше на 79 години и каза, добре де, молите се да ми удължи Господ живота. Колко ще го удължи? 10 години. Е, хубаво, тия 10 години вика, аз ще куцам, ще се мъча тук 10. Я не се бъркайте на дело Господ в работата, вика. Но него си го... Помогнаха му там с нагревките доктор Константинов. Браво, браво, браво. Едни нагревки му изписа такива, че го унищожиха с 16 нагревки. И като отидах аз на преглед преди 2-3 години и същите приказки и за мене докторите. Колко години си ми? 77. А, браво, браво, браво. Викаме, е, на баща ми викахте браво и го отпратите. Нема браво. Какво браво? Браво на 120, като става тогава ми кажи, нали, браво, или на 100. Браво, браво. И те решават, че ай, що ми минал 77, айде, давай да, да му намерим цаката. Тук една бележка пак простъпи, да се молиме за квартира. Да се молиме, ето, молихме се. Нашия брат си намери квартира. Се молим и за тази сестра да си намери квартира. Кажи, брат Георги. Ами да предаваме една молба на Ради, пак брат му се е контузил на работа. Брат му се е контузил като е ходил на работа, на ръката нещо се е ударил. Да се молим да се възстанови, което Ради да се възстанови, да. Че не е толкова на травмата.
и за една наша сестра Цветанка от Ловеч, която повече от месец оплаква, че не може да се изцели от грип. Грип. Ами, сега това, което го казаха докторите по телевизията, някой може да го е слушал, друг може да не. Но един лекар каза, сутрин, като станете и си измиете зъбите и като закусите, пак ги измиете и намажете зъбите и венците с прополис. Устната кухина с прополис. И прополиса ликвидира всички микроби. Опитайте. Другото е, което Бойка ми каза с какво беше много лютиво това. Лютивото. Джинджифил. Завариш една лъжица джинджифил, остави да изтине, да поистине, нали, да се ти елементи, еми, люти. Ама и забуркай си устата, глътни го и всички микроби заминават. Така са се лекува и нашите баби. Не дейте гълта тия, какви беха? Джинджифил с мед се прави по-приемлив. Джинджифил се меша с мед и по-приемлив. А, по-приемлив. Е, да, ама нема да ти люти то. Люти. А, меда да не подхрани бактериите ми. Добре, може и с мед. Може и с мед. Но, пазете си краката. От краката се настива. Има една такава мисъл на някакъв велик лекар. Ако искаш да си здрав, краката ти винаги трябва да бъдат на топло, а главата на студено. И тук не сте съгласни. И главата на топло. И главата на топло. И от главата се настина. Значи това, доктор, нещо... 75% от топлината е близо плана. Не се отрупайте с много дрехи. Когато се поправи времето, веднага намалете дрехите. Когато стане студено, обличайте се повече. Затоплете краката. И аз от време на време усещам, че ми е зачегърта гърлото, прибера се вечер, веднага краката в гореща вода. Като ги подържа в гореща вода и това чегърта ни изчезва. Добре. Искате едно отричане да направим? Оля? Да направим отричане. Ми ние отричане го правим само когато взимаме Господна вечер. А има някой, който иска да направи отричане. Кажи там, брат Антонио. Брат Петре, предлагам да се помолим за тия, които ни заразяват с тия вируси. Значи, бе почал да се моля, няколко пъти се моли вкъщи, викам, нали, така е важно да ги разкрием, кога се моли няколко пъти, това ме ги пръпва. Обаче пак продължам да се моля, важно да ги разкрием, тия ден ни заразяват. Вчера имаше някакъв пророк по телевизията, и той казва, при Гал, през април се очаква грип. Господ да ги смъбри. Господ да ги смъбри тия през април. Защо? Защо вярвам на това, което Антонио го? Защото го правят, натрупали са, затъпкали са тия аптеките с разни такива препарати и сега искат да ги хранят, да ни хранят с техните да си пълнат гушите и да стават милионери. Затова го правят. И тия дето ни ръсат отгоре. Хората го казаха, американците го казаха. Нали, по интернет показаха. Гледахме го. Бълват отгоре тия пушици на кръстосали София, налево, на тесто. Кръстосали Париж, кръстосали. Защо над големите градове ги сипете тия бухлуци? Защо не го сипете там в пустинята? Или го сипете некъде, където няма народ. Отгоре ни сипат нарочно, искат да намалят населението на земята. Господ да ги смъмре тия нечестивци. Това са убийци.
Ама това не е верно. И питат водещите по телевизията. Кажете какво ни ръсват отгоре. Това е друга тема. Нищо да е, тази тема я повдигнете. Това е, вика, такива... Как се казва тия, брат Христо, те се занимават с... Метеорологи. Метеоролози. Това, вика, са изследване на метеоролози. Какви са тия метеоролози, кръстосъка на така, на така и на така на цяла София? Метеоролозите минава един самолет отгоре и се вижда на къде е духа ветъра, колко се охлажда, какъв е... Каква е влажността и толкова. Какво? Че ни баламосват. Казват, че зависело от атмосферните условия. Атмосферните условия. Да се молиме такива убийци да бъдат разкривани и смъмрени. И да опази Господ народа ни, децата ни. Така, казвайте, ако има някой да свидетелства, кажи сестра Елена или да казва, да предложите нужда. Нужда искам да представя. Нужда да представя за сега. Проставя. Беше дигнал 42 градуса температура. Много трудно е свалихме и продължава да вдига температура, просто да се помолим да няма последствия, защото е много опасно пред края с толкова температура. Кажи се. Някой дигна тук ръка. Там не те виждам. Аз искам да писля славя Господа. Молихме се миналата седмица за мене, за ръце, за крака. И сега слава на Бога, съм добре. Слава на Бога. Добре са краката. И нещо друго имаше. За сън. Молихме се за сън, нямах сън. И сега от една седмица, слава си спиш спокойно. От много години много зле бе със съна и слава на Бога, то било много добре, като си спиш си спокойно. Слава на Бога. Слава на Господа. То не е малко това, защото аз съм свидетел, сестра Минка се казваше, Петре, да се помолим, страдам от безсъни. Аз викам, о, милата. Страда от безсъние, тя спи сигурно през деня, па през нощта не може да спи. И после свидетелства и казва, брат Петре, сестра Минка спи. Абе, викам, ти си духовен човек, какво спиш? Абе, не бе, спи спъвайка като агън. Ма знаеш ли, че 14 години не съм мигнала. Ни дене, ни ноще. 14 години. Така че, тие, които си спинкаме, викаме, безсъние. Безсъние е това, който не е страдал. От безсъни и се чуди какво да прави по цели нощ. Друг иска ли да? Кажи се. Аз искам да ти повярвам, че аз съм седяла пред Кашпировски. Така с Марко беше на две годинки на ръце пред телевизора. Тогава не бях повярвала така. Господ да ми прости. Амин. Да се помоли за Марко и за Елица. За Марко Господ да го развържи и да го освободи съвършено. Елица също. Господа го смъмре, това е честив дух. Добре. Но ти срещаш се с Марко, нали? Можеш ли да му говориш, той да поиска да се молим? Не, той въобще не иска. Не желая една дума. Даже утре майка ни е поканила от тях на прошка, обаче въобще не му се казва, че е на прошка, защото той започва с голям гняв и може да се гняв. Не ми нема, той е демон това. Той е демон. Добре, друг, брат Христо. Аз си предлагам, моите 7 области имам един здравословен проблем, Господ го знае, но обобщавам това молитва на Господ да ни защити от зли, нечестиви човеци и делата им. Замислите и делата им, това, което... И от заразите. Не само красотия, замисли. Добре, друг, Майк. За децата, за правителство... И за правителството трябва да се молим. Там зли е, че се влиза и правителството. Трябва така пише. Цайко, казвай. И за мое време ли Бог да го освободи от всички тези сатанински лъжи, които са в Румъно. Самуел. Да разбере, че има само един Бог, Исус Христос и нашия Отец и Святия Дух. А те източни богове и източни религии, откъде са дошли... Те не са богове, това са лъжи. Лъжливи богове. Бог да го освободи от тази заблуда и да приеме Исуса за своя личен Господ.
добре, за Самуел да се молиме и да се молиме с тези индийски филми и прокарват богове мои, помогнете ми. Ви богове, нема богове. И хората гледат, децата гледат и това ми се втълпява в главите, че има много богове. Господ да ги смъмри тия там по телевизията. Добре, друг, ми да се изправим. Слава да бъде на името ти, Отче Свят и Праведни. Ето тези бележки са писмени молби, които ние представяме пред Твоя небесен престол. И те молиме да заповядаш на Твоите ангели, архангели, да ги прегледат и да излезне заповед от Твоя престол за разрешаване на всички тия проблеми на моите брати и сестри. Господи, Ти казваш и се появяват звездите, Ти казваш и се появяват растенията и тръбите, Ти казваш и се появяват животните. Ти казваш и човека оздравява. Ти казваш, Господи, и мъртвия възкръсва. Затова те молим и кажи дума за всяка една бележка, описана на това място. Молим те, Господи, и за тези, които не са написани тук в тия бележки. И които са дошли с тая надежда, че ще се срещнем тук с теб, че ти ще ги докоснеш, че ти ще ги изпълниш със силата си, че ти ще ги утешиш и че ще ги изцериш. Ние те молиме, Исусе Христе, Сине Божий, да ни докосне с Твоята прободена ръка и нека да изтече сила за изцерение от ръката Ти върху телата ни, върху духовете ни, върху душите ни. Изпълни ни със силата си, Духе Святи. Господи, Ти ни обеща, че ония, които вярват и искат, ще бъдат изпълнени със силата на Святия Дух, ще бъдат кръстени със Святия Дух. И Ти казваш в Словото си, Отче Святи и Праведни, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Амин. И затова те молим сега, излей Духа си на това събрание. Изпълни ни със силата на Святия Дух, изпълни ни своето присъствие, Духе Святи. Амин. Изпълни ни от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Господи, изпълни ни със Твоето присъствие. Слава Тебе, Господи, пази ни и ръководи ни. Молиме Те, Господи, да ни опазиш от зли човеци, както казва брат Христо, но дали ние не сме зли? И ако сме проявявали омраза и злоба, прости ни. Амин. Сега ние от сърце прощаваме на всички човеци, да, които са ни оскърбявали, които са ни онеправдавали, които са ни наранявали. И те молиме и Ти да им простиш. Амин. Господи, сигурно и ние сме им давали повод да ни хулят, да ни ограбват. Затова те молиме, прости им, Господи. Молиме Ти на нас да ни простиш. Ако не сме прощавали, ако сме се запъвали и закоравявали, когато някой ни е искал прошка, Господи, прости ни. Помогни ни, както Ти каза на апостол Петър, 70 пъти по 7 да прощаваме на всеки брат и сестра, които поискат от нас прошка. Молиме Те, Господи, помилвай ни, благослови ни, бъди в нас и с нас. Молиме Те за Твоята изцерителна сила да дойде чрез силата и действието на Святия Божий Дух, Духе Святи, чрез силата на изцерението, мини сега от глава на глава, Амин. От сърце на сърце, и с Твоя огнен меч изгарай, унищожавай всичко това, което пречи на изцерението. Господи, помилвай ни!
Ние се отричаме от наследствената обремененост от греховете на отци и правци. Отричаме се от греховете на нашите управници и те молим и тех да ги докоснеш. Господи, смили се за този човек от Атанас, отказан лък, който е работил в този уражен завод. Смили се за него, прости му греха, ето той съжалява, че е работил там, съжалява за всичко. Кае се пред теб и затова те молим и изгори това образование в тялото. Да, Господи. Молиме те за Адриан, Господи, в Брюксел. Последните дни неговата майка, може би днеска звънеше некои, но аз не можех да излезна. Моля те, Господи, за Адриан, върни го от смърт в живот. Укрепи здравето и силите му, Господи. Амин. Дух на смърт напусни тялото на Адриан. Вън от тялото, духа и душата му. Вън от живота му. Ела, души святи, изпълни го с живот. Твоето име е живот, Исусе. Изпълни Адриан с живот. Да, Господи. Господи, помилвай нашите сестри Полина, Ели, Симеонка и други сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Изцери щитовидните им жлези. Да заработят нормално, Господи, те имат много важна функция за здравето на човека. Моля те за Полина и другия проблем. Ти го знаеш. Разреши този проблем, Господи. Помилвай, чуй молитвите. Господи, молим те за тия, които са без работа. Тук има няколко души, които предложиха да се молиме за работа. Промисли за работа. Промисли за квартира на тия, които търсят квартира. Молим те за този човек в Германия, Лео. Молим те, Боже, смъмри този демон на диабет. Развържи Лео демона на диабета. Освободи го, пусни го на свобода, Господи, и цари тялото му и запрети на демона, на диабета, да разрушава тялото на Лео. Молим те за брат Стайко и за неговия племенник Самуел. Боже, помилвай го, благослови сестрата на Стайко и цари крака на брат Стайко, Господи, помилвай го. Молиме те, Господи, за Владимир, изцери го всички болки и страдания. Господи Исусе, сестра Вяра, има болки по цялото тяло, има бодежи по цялото тяло и ние те молиме, Господи, смъмри този болестен дух, който я наранява. Изцери костите, ставите, изцери сестра Здравка и цари костите и ставите и тялото и премахни бодежите. Господи, молиме те за сестра Розали и за нейния дом и цари Кристина, съвършено здраве и дай. Молиме те за Господи, за сестра Цветанка и за Николай. Развържи го съвършено от наркотиците. И му дай желание да бъде развързан и от цигарите. Молиме те за Димитър, освободи го от цигарите. Молиме те за малката Бойка, промисли за работа. Мир дай в душата и молиме те за голямата Бойка, която е в Германия. Помогни да се устрои. Там е между чуш народ, странница. А ти помагаш на странниците и затова те молим да й помагаш. Молим те и за това момиче, за която тя го предложи. Не знаеме какви са проблемите, но ти го благослови. Молим те за Татяна и нейните синове. Помилвай ги, мир дай в душите им, здраве на телата и духовете им. Милост, Господи, за тия две семейства в Пловдив. Благослови тия семейства, опази ги, защити ги. Молиме те за Галин, съвършено здраве и царение. Господи, молиме те за Николай на Галина, развържи го от алкохола.
Разбържи го от цигарите, молим те за Николай и Лиляна, помилвай ги, те може би са сърдити за това, че не искаме да нападаме брат Томи за тия игри, но ние не можем да се бъркаме в техните лични отношения. Ние те молим и за Томи, и за неговия дом. Благослови го и синовете му благослови. И Добринка я доведи до спасително покаяние. Милост, Господи, за Твоите чада, за децата, Господи, за внуците на Неджибе. Изцери ръката и краката и нормализирай кръвното и Господи помилва я. Молиме Ти за дома на брат Иван и сестра Мария. Мир в този дом. Мир. Молиме Ти за Симеонка и Церия съвършена. Милост за сестра Любомила, Господи, промисли за работа на милето. За си намери подходяща работа, Господи. Отвори врата за работа на сестра Любомила. Молиме Ти за дома на брат Пламен, Господи, и цари децата му, внуците му да бъдат здрави и силни. Милост за Красимир. Изцери го от грипа и промисли за работа. Господи, помилвай го. Слава да бъде името Ти. Исусе Христе, Сине Божий, това, което за човеца е трудно, за Тебе е много лесно. Кажи една дума за Марко и той ще бъде разбързан и освободен от този нечистив дух. Развържи го, освободи го и цери го. Господи, помилвай го. Молиме Те, Господи, за дома на сестра Мария, за Зарко, молим Те и за Зети, освободи го, цари и черния му дроб. Милост за проблемите на брат Христо, помилвай го, Господи, и разреши проблемите му. Милост за сестра Ваня и отношенията и там с дъщеря и Ти ги благослови, помилвай ги, Господи. Милост за всички майки и дъщери вярващи сега е ден на прошка. Помогни младите да се смирят пред родителите си, да почетат родителите си. И тогава Ти ще изпълни словото си, в което казваш: почитайте баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Помогни на всички млади хора да почитат родителите си. Амин. И да ги почитат не само един път в годината. Да, Господи. Благодарим Ти, Господи. Слава да бъдем Ето Ти. Молим Те за Антоанет, защити го. Молим Те за съвършено очистване, освобождаване и премахване на всяко главоболие на нора. Молим Те за Димитър, за съвършено очистване на ушите му и на здравето. Дай му съвършено здраве. Молим Те за Здравко, това момче, което е психично болно, Ботонец, Господи, отвори врати пред него, да бъде настанен на топло и Ти да го освободиш и развържеш. Господи, помилвай Твоя народ, молим Те отново и отново за Атанас. Стопи това туморно образование в черния дроб. Стопи туморното образование и върни Атанас от смърт в живот. Господи, помилвай и нашите брати и сестри, които са в Америка, Димитър, Станка, Кирил, които са в Канада, които са в Чехия, които са в Германия, които са в Сингапур, които са в Русия. И сега, Господи, викаме към Тебе, спри братоубийствената война между украинци и руснаци. Не допускай братя да се избиват, Господи, смили се над тия народи. Смили се на този народ, Боже. Помилвай ги и вразуми техните горделиви управници. Господи, не допускай никаква тирания там в Украина и Русия. Молиме Те, Господи, помилвай ги. Сине Давидо, смили се и за България и опази ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения и наводнения.
Молим и те опази небето на България от такива, които сеят отрови отгоре. Да, Господи. И планират грипни епидемии през март и април. Господи, разкри делата им. Амин. И моля те, разруши плановете им. Съсипи плановете на тия, които морят народа ни. Господи, вразуми ги, слава Тебе, разкри делата им. Всеки план на дявола за България да бъде разрушен и унищожен в името на Исус. Господи, молим те, простирай ръцете си и изцерявай болните у ние, които страдат по болничните легла, по старческите домове. Господи, бъди милостив и тия, които са на улицата, клошари, за тех е промислено поне да има нощно време през зимата, къде да преспат. Ние те молиме, Господи, за такива човеци да промислиш, които са самотни, които са без работа. Промисли за тях и помагай на тия, които търсят работа, които търсят квартира. Побърза им на помощ, Господи, помилвай ни. Сине Давидов, смили се на нас, смили се за нашите поплът роднини и привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите си, защото аз вярвам, че това е Твоя глас, който е проговорил Душе Святи на Нора, че Исус иде скоро, наближава Христовия ден. И Господ ще събере всички Негови верни при себе си. Господи, да не отпаднеме, но да бъдем при Тебе, Исусе. С Тебе да бъдеме, тук на земята и във вечността да бъдеме с Тебе. Помогни ни да не се отклоняваме. Помогни на нашите роднини, помогни на деца, на внуци, на мъже, на жени, да не се отклоняват заради гнусни печалби, да не се отклоняват заради удоволствия и развлечения, които ще ги заведат в ада. Господи, моля те и за този брат Димитър, на когото свещеника му е казал, дошъл си за спасение, но не си дошъл за спасение, а за развлечение. Нека да не идваме вече в църквата за развлечение, а да идваме за спасение на душите си. Да, помилвай ни, Исусе, Сине Давидов, смили се за нас. Молиме ти сега, Душе Святи, със силата на изцарението мини от глава на глава, от сърце на сърце. Със силата на изцарението изцарявай, премахвай главоболя. Амин. Изцарявай очи. Алилуя. Изцарявай уши. Изцарявай синозит. Изцерявай гърла. Изцерявай панкреаси. Изцерявай диабет. Изцерявай сърца. Изцерявай бели дробове. Изцерявай трахеи. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай, премахвай коксартрози. Изцерявай генитали. Изцерявай кожни заболявания. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Изцерявай! Изцерявай нервни болести. Изцерявай психични отклонения, душевни отклонения. Изцерявай, Господи! Простирай ръцете си, изцерявай болни. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молим Те, чуй всяка немощна молитва, всяка предложена молитва. Молим Те за това момиче, за което сестра Маргарита предложи. Докосни го, промени го, спаси го, Господи! Молим Те за сестра Николина и за нейната дъщеря и внучка. Помилвай ги! Молим Те за нейната сестра от Тетевен, която е с протрити рани. Господи, помилвай я, вдигни я и цари я. Господи, смили се за нея, сина, и го докарай до покаяние. Господи, помилвай Твоя народ. Да, Господи.
Господи, помилвай Даниела и съвършено и цари от грипа. Милост за петия Господи, укрепи вярата и утвърди вярата. Придай вяра и цари очите и цари коляното и Господи, по милост молиме те и цари това момиче, Господи, тая душичка, помилвай я и спаси я и цари я. Слава да бъде името ти, благословено да бъде името ти, Господи. Молиме те за брат Антонио и цари бъбреците му. Продуха и души святи, пясъци и камъни да изчезнат от бъбреците му. Милост, Господи, за нашия народ. Милост за децата на България. Милост за управници. Да, милост за лекари. Милост, Господи, за военни, за войници. Господи, помилвай страната ни, опази младежите от растлението в този свят. Милост, Господи, особено за уния, които са инвалиди. Милост за нашия брат Петър. Докосни го, развържи го, кажи една дума и той ще се изправи. Амин. Господи, милост за твоя народ. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил. Да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите служители. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царство и силата и слава на вечни Бога. Амин. И Бог Отец се държи на Твоето на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И за един Господ и за един Господ, и на Бога, един Родния, който е роден от Отца, преди всички векове, свети нао светина, Бог истина, Бог истина, роден, не сътворен, един от Отца и от Отца, и чрез когото всичко е станало, който да ни наше веки и да ни нашето спасение, се лежи от чудесата и се въплати от Духа Святого и дело Мария и стане човек и да ясно за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му се и на край и в Духа Святого Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоним и го славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Господи, благодарим Ти отново за всичко това, което Ти си направил за нас. Ето тук стоят грехите на онези, които страдат от различни болести.
но с вярата ти те се надяват, че ти ще ги изцелиш. Помогни им, Господи, първо духовен, а след това и в физически аспект да се въздигнат от слабостта и мощта. Дай им сили да разбират това, което им говориш. И преди всичко им придай вяра, да знаят, че без вяра не могат да живеят. И без вяра няма да има изцеление. Амин. И помагай да говорят за Тебе, да споделят за Тебе и чрез другите. И да чувстват силата и присъствието Ти в живота си. Да не остават празна вярата си, а вярата им да е изпълнена с дела. Амин. Благодарим Ти, Господи, и за нас, които сме тук и имаме възможност да се молиме за болестите и за всичките ни проблеми. Ние вярваме, че Ти ще разрешиш всичките проблеми, които са поставени за вяра пред Тебе. Амин. Така. Както има. Видение, ако има откровение, казвай. Аз поне имам само едно главно. Когато се молеш за бележките, за нуждите, посети благодат. Да. И аз като се молеш си мислех сега, за Бога всичко възможно, дали Той може да направи несравнимо повече от толкова ние искаме или искаме. Обаче дали след това ще се сетим да Му благодарим. И връзка с това думите на Господ Исус Христос. А къде са деветимата? Защото един дойде да Му благодари, а тия деветима има да няма. Слава Богу, че днес като чух тук някакво души, те са като Той единия и на това великите слава, прослава Господ, че си ми решени проблеми. Ами когато има резултат, е добре да ставаме да прославя Бога, но ако няма резултат, трябва пак да се молим. За забравих, за сина си, но ще се молим. Аз отделя, както каза брат Христо, просто обвързване, нали да кажа нуждата, забравих да благодаря и за разкайвам, нали, искам да благодаря на нашия Господ Исус Христос, че тази температура 5 часа не можахме да изпълним и благодарение на молитвите, нали, благодаря на Господ, че е свърши тази висока температура. Просто добра ви да благодаря. Казвам. Така, за представянето на бележките пред Бога. Значи виждам голям хор, много хора. Чет няколко редици и диригент отпред пее. Бележките се приемат и... Господ иска да имаме нужда от Него и да Му кажем, това не го затруднява. Това не го затруднява. Когато едно дете изплаче, какво става? Майката го взима и или е гладно, или нещо трябва да направи, да го повие, да го развие, да го потуши и така нататък. Когато едно коте каже мяу, то е гладно и то разбира и стопанина, или когато една овца дойде и блее, и стопанина знае, че тя е гладна и трябва да й даде да яде. И се радва, че тя е дошла при него и Му се доверява, че Той ще я нахрани. Така и ние, като имаме проблеми, не се притеснявайте, че ще притесняваме от Бога. Той ни се радва, когато идваме с някакви проблеми. Той се радва, че така и с бележките. Представайте ги тая нужда, тая нужда, представайте ги пред Бога. Е, на мен, ако ми напишете големи списъци, може да ми дотегне, ама на Бога не му дотега. Денем и нощем Той не спи и помага на хора. Добре, казвам. И за търсещите работа виждам големи площи, разорана земя. Ще има работа. Сега се разорава земята. Ще трябва първо тия, които търсят работа, да благовестват. Да говорят за Бога и тогава Господ ще прави. Добре. Искам да кажа нещо. Понеже българите имат погрешна представа за
легионерите. Легионерите не са насилнически, потискащи военни формирования. Напротив, легионерите защитават народа. Понеже Левски е бил легионер, да не си помислите, че легионерството е нещо лошо. Тази легия е била добра легия. Тя е била защита на народа. И организирана защита на народа. И е помогнала за освобождаването на Белград, но сърбите след това са ги изгонили за благодарност. Добре, казвай. Да, Петре, за този човек Атанас от Казанлък. Атанас от Казанлък. Значи, той ще се обади. Една улична лампа, от тия едни такива да? Големи лампи, счупена, не свети, някаква сила я друса. Цялата лампа се тресе, обаче не свети. Не свети. Бог го посещава, но той трябва да се включи в напрежението. Самият той, болните самите трябва да викат: помилвай ме, Господи! Не е толкова страшно. Помилвай ме, ама от сърце. Помилвай ме, Господи! И Бог ще подейства. За него няма проблеми, че бил военен, че бил такъв или полицай, или какъв ще да е. Помилвай ми, Бог ще го помилва. Добре. И за това детенце, дето го предложи сестрата, виждам едно животно, ама не отпред, не го виждам какво животно е. Абе, сестра Маргарита. Сестра тъмна козина, дълга. Прилича като таралеш, обаче не е таралеш. Черна козина, така на острило козината, някаква животинка. Някакъв дълго върти. И благодаря на Бога, бех болен, здрав съм. Слава на Бога! Така, друг има ли някое откровение за някой? Ако няма, алилуя! На нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. И с църквата му на това място, Амин. В страната ни, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.
Господ за всички нас. Амин.